Джули Гарут. Принцеса Алесандра. Пролог. Англия, 1819. Той знаеше как да убива жените. Глупава и безразсъдна. Тя нямаше никакъв шанс. Така и не разбра, че е преследвана, нито пък успя да отгадне истинските намерения на тайния си обожател. Той вярваше, че стилът му е елегантен и се гордееше с таланта си. Би могъл да бъде жесток, но не беше. Изгаряше от нетърпение да задоволи непреодолимото желание, което го разяждаше. И въпреки че еротичните мисли за мъчителна смърт предизвикаха у него трескаво възбуждение, той не се поддаде на долния си инстинкт. Той беше човек, а не звяр. Търсеше удовлетворение, а тя наистина заслужаваше да умре. И все пак той бе показал искреното си съчувствие. Да, той наистина беше много нежен с нея. Преди да умре, тя дори му се усмихваше. Той нарочно я изненада точно в този момент и успя да види само една краткотрайна искра на ужас в кафявите и влажни очи, преди всичко да е свършило. И през цялото време, докато я душеше, той шепнеше съчувствени думи с напевен глас, сякаш успокояваше ранено животно. Прекъсна състрадателната си песен едва, когато разбра, че я е убил и тя не може да го чуе. Не, не беше безмилостен. Дори когато се увери, че е мъртва, той внимателно обърна главата и така, че да не я гледа, и чак тогава си позволи да се усмихне. Искаше му се да се изсмее с облегчение и задоволство, защото най-после всичко мина, при това блестящо, но не посмя да го направи, защото там някъде дълбоко в съзнанието му го чувъркаше мисълта, че такова непристойно поведение е присъщо по-скоро на чудовище, отколкото на човек. А той не беше чудовище. Не, той не мразеше жените, той им се възхищаваше, поне на повечето. И към тези, които възприемаше като изкупление, той не беше нито жесток, пито безсърдечен. Беше невероятно умен и не се свенеше да си го признае. Преследването го забавляваше. От самото начало той успя да предусети всяка нейна реакция. Вярно, че собствената и суета му беше помогнала изключително много. Тя беше една наивна женичка, която се мислеше за светска дама. Опасно и погрешно мнение. И той и доказа, че е твърде коварен за такива като нея. Имаше нещо иронично в избора му на оръжие. В началото беше решил да я убие с къма. Искаше да почувства как острието потъва дълбоко в тялото й, жадуваше за усещането от топлата и кръв върху ръцете си всеки път, когато забие нож в меката и гладка кожа. «Убия! Убия!» заповедта отекваше в съзнанието му. Но той не се поддаде на желанието си, защото все още беше по-силен от вътрешния си глас и в последния момент се отказа да използва камата си. Диамантената огърлица, която й беше подарил, блестеше примамливо. Той сграбчи скъпия накид и го усука около врата й. Да, това беше най-подходящото оръжие. Жените обичат дрънкулки, а тази беше една от най-големите им почитателки. Той дори имаше намерение да я погребе с огърлицата, но точно преди да хвърли бучките вар, които бе донесъл от скалите, за да ускори разлагането на трупа, той промени мнението си и пъхна огърлицата в джоба си. Отдалечи си от гроба й, без да се обърне назад. Не го мъчеха нито огризения, нито вина. Тя бе изиграла ролята си, и сега той беше доволен. Спусна се гъста мъгла. Той забеляза петната от вар върху бутушите си едва когато излезе на главния път. Не го притесняваше факта, че вероятно новите му бутуши бяха съсипани. Нищо не можеше да помрачи радостта му от победата. Сякаш от плещите му бе паднало огромно бреме. Но имаше и нещо друго. Беше го обхванала треска, една невероятна еуфория в мига, в който ръцете му докоснаха тялото й. О, да! Тази беше дори по-привлекателна от предишната. Тя го бе върнала към живота. Светът отново беше розов и предоставяше безброй възможности за такъв силен и решителен мъж. Знаеше, че съзнанието му дълго време щеше бъде подхранвано от спомена за тая вечер, а после, когато светлината започне да избледнява, той отново щеше да тръгне на лов. Глава 1 Игуменката майка Мери Фелисити винаги бе вярвала в чудеса, но през всичките си 67 години на тая земя – тя за първи път стана свидетел на едно от тях в един мразовит февруарски ден на 1820 година, когато писмото пристигна от Англия. В началото се страхуваше да повярва на благословената новина, защото се опасяваше, че дяволът е решил да я измами, за да подхрани надеждите и сетне окончателно да ги смаже. Но след като тя покорно отговори на официалното писмо и получи второ потвърждение, подпечатано от Херцоко и Лемшир, Майка Мери Фелисити го прие като дар, защото това наистина си беше дар. Истинско чудо. Най-после те щяха да се отърват от тази немирница. Още на другия ден, по време на сутрешната молитва, игуменката сподели новината с другите монахини. Вечерта отпразнуваха събитието с патешка супа и прясно изпечен черен хляб. Сестра Ракел беше твърде развълнувана и по вечерня на два пъти я смъмриха за грамогласния и смях. Наследния ден след обед извикаха немирницата. Или иначе казано принцеса Алесандра, в безупречния кабинет на игуменката. Докато принцесата слушаше новините за заминаването й от манастира, сестра Ракел събираше багажа й. Майка Фелисити седеше на стол с висока облегалка, зад голямо бюро, старо и увехтяло до сущ като самата нея. По стар навик, докато чакаше реакцията на послушницата си, Монахинята нахинята разсеяно отместваше с пръсти тежките дървени зърна на молитвената си броеница. Принцеса Алесандра беше стъписана от новината. С нервен жест тя притисна ръцете си една в друга и наведе глава, така че и гуменката да не види на сълзените й очи. Седни, Алесандра. Нямам намерение да говоря на темето ти. Както желаете, майко. И тя седна на ръба на твърдия стол, изправи рамене, за да на игуменката, и сетне с кръсти ръце в скута си. Какво мислиш за новината? Попита му нахинята. Пожарът е причината, нали, майко? Все още не сте ми простили тази злополука. Глупости! Отвърна и гуменката. Простила съм ти това лекомислие още преди месец. Сестра Ракел ли ви убеди да ме отпратите? Аз и се извиних и тя вече не е толкова ядосана. Майка Фелисити поклати глава и се намръщи. Защото Алесандра неволно я разсърди, като и припомни част от лодориите си. Не разбирам защо мислеше, че онзи противен крем би могъл да премахне уничките ти. Въпреки това, сестра Ракел се съгласи на експеримента. Тя не те обвинява. Изцяло. Побърза да добави и гуменката. Защото лъжата, която изрече би изглеждала като смъртен грях в очите на Бога. Алесандра, не съм молила настойникът ти да те отведе от тук. Той ми писа. Ето писмото на Херцоко Уилям Шир. Прочети го и ще видиш, че не те лъжа. Стрепереща ръка Алесандра взе писмото. На един дъх погълна съдържанието му и го подаде на монахинята. Виждаш, че работата не търпи отлагане, нали? Този генерал, Айван, за когото споменава твоят настойник, изглежда има лоша слава. Срещала ли си го преди? Алесандре поклати глава. Ходили сме в родината на баща ми няколко пъти, но аз съм била съвсем малка. Не си спомням да съм го виждала. Защо ще иска той да се ожени за мен? Настойникът ти е подразбрал намеренията на генерала. Отвърна и гуменката и потупа писмото. Поданиците на баща ти не са те забравили. Ти все още си тяхната любима принцеса. Генералът смята, че ако се ожени за теб, ще завземе кралството с тяхна подкрепа. Хитър план, нали? Но аз не искам да се омъжвам за него, прошепна Алесандра. Настойникът ти също не е съгласен. Но той счита, че генералът няма да приеме отрицателен отговор. И ако е необходимо, ще те отведе на сила, за да подсигуриш неговия успех. Ето защо Херцоко Илямшир държи да заминеш за Англия с охрана. Не искам да си тръгвам от тук, майко. Наистина, не искам. Сърцето на майка Фелисити се сви от болката в гласа на Алесандра. За един миг всички лудории на принцеса Алесандра през изминалите години бяха забравени. И гуменката си спомни уязвимостта и страха в очите на малкото момиче, когато за първи път то пристигна в манастира заедно с болната си майка. Докато майка й беше жива, Алесандра се държеше като светица. Беше съвсем млада, само на 12 години. И беше изгубила скъпия си баща едва 6 месеца преди това. И все пак детето беше показало невероятна сила. Пое цялата отговорност да се грижи за майка си ден и нощ. Нямаше никаква надежда майка и да оздравее. Болестта беше съсипала и тялото, и ума й. И към края, когато болките я подлодяваха, Алесандра лягаше в леглото на майка си и обгръщаше с ръце крехкото й тяло. Нежно я люлееше напред-назад и с ангелски глас и пееше прочувствени балади. Беше изключително болезнено и красиво да се усети тая любов. И когато най-накрая дяволското мъчение приключи, майката умря в ръцете на дъщеря си. Алесандра не позволи на никого да я успокоява. Тя плачеше нощем, сама в своята килия. И въпреки белите завеси, които служиха за преграда, в общата спалня, послушниците чуваха с подавените и ридания. Погребаха майка и зад параклиса в красива изкуствена малка пещера, цялата обградена от цветя. Земите на манастира се простираха до втория дом на семейството на Алесандра Стоунхевън, но тя никога не беше ходила до там. Мислих, че мога да остана тук завинаги, Прошепна Алесандра. Трябва да приемеш, че съдбата ти дава знак. Посъветва я и гуменката. Една страница от твоя живот се затваря, и сега е ред на следващата. Алесандра отново наведе глава. Бих искала всички страници от моя живот да бъдат отварени тук, майко. Можехте да отклоните молбата на херцог Уилям Шир, ако искахте. Или пък да поддържате една безкрайна кореспонденция, докато накрая той се откаже от мен. А генерала. Алесандра вече беше обмислила отговора на тази дилема. Той не би посмял да посегне на това свято място. Докато съм тук, ще съм в безопасност. Един човек, който лъмти за власт, не би се съобразил със свещените закони, управляващи този манастир, Алесандра. Не ти ли минава през ума, че ти ме караш да измамя настойника ти? В тона на монахинята се долавеше упрек. Не, майко, рече Алесандра и тихо въздъхна. Защото знаеше, че и гуменката очакваше точно такъв отговор. Знам, че е грехота да се лъже. Тъгата в гласа на Алесандра накара и гуменката да поклати глава. Не мога да те оставя тук, дори и да имаше основателна причина. Алесандра се хвана като отдавник за сламка. О, наистина има такава, каза бързо тя. По е си дълбоко дъх и тържествено рече, реших да стана монахиня. Самата мисъл, че Алесандра може да се присъедини към техния свети орден, смрази и гуменката от главата до петите. Бог да ни е на помощ, промърмори тя. Това е заради уния сметки, нали, майко? Искате да си отида заради онази дребна фалшификация. Алесандра, направих го само, защото исках банкерът да ви отпусне заем. Вие отказахте да използвате моя капитал, а аз знаех колко много се нуждаехте от параклиса а пък и този пожар. И вие получихте заема, нали? Вярвам, че Бог е простил измамата ми. А сигурно, и той самият ми е помогнал да променя числата в сметките. Инак не би ме дарил със способността така добре да се оправям с цифрите. Нали, майко, дълбоко в сърцето си знам, че той ми е простил това дребно мошеничество. Мошеничество? По-скоро бих казала кражба. И сумтя му на Не, майко, поправи е Алесандра. Кражба означава да присвоиш нещо, а аз нищо такова не съм направила. Просто поправих числата. На чумереното лице на игуменката подсказа на Алесандра, че не е трябвало да й противоречи, нито да повдигаш текотливата тема за счетоводните книги. А пожара, майко, аз вече си признах колко много съжалявам за този злополучен инцидент. Рече на един дъх Алесандра и побърза да смени темата преди майка Мери Фелисити да се разсърди отново. Наистина бях сериозна, като казах, че искам да стана монахиня. Вярвам, че това е моето призвание. «Алесандра, ти не си католичка. Ще си сменя вярата», пламенно отговори Алесандра. Измина дълга минута мълчание. Сетне и гуменката се наведе напред, а столът, на който седеше, проскърца. «Погледни ме», рече тя с категоричен глас, изчака принцесата да се подчини на заповедта й и продължи но този път тонът ти беше ласкав и успокояващ. Мисля, че се досещам за истинската причина и сега ще ти дам своето обещание. Ще се грижа добре за гроба на майка ти. А ако нещо се случи с мен, сестра Ракел или сестра Жостин ще го наглеждат и пазят. Майка ти няма да бъде забравена. Ще я споменаваме в молитвите си всеки ден. Имаш думата ми. Алесандра избухна в сълзи. Не мога да я изоставя. Майка Фелисити се изправи и с бързи стъпки тръгна към Алесандра. Прегърна я през раменете и нежно я погали. «Ти не я изоставяш. Тя ще бъде завинаги в сърцето ти. Тя би искала ти да продължиш по пътя на своя живот». Сълзите се стичаха по лицето на Алесандра и тя ги избърса с опакото на дланите си. «Аз не знам, що за човек е Херцоко и Лемшир». «Майко, виждала съм го само веднъж и едва си спомням как изглежда». Ами, ако не можем да се спогодим с него, ако той не ме приеме, не искам да бъда ничия бреме. Моля те, позволи ми да остана тук. Алесандра, ти си убедена, че аз имам избор. А това не е вярно. Аз също трябва да се подчиня на молбата на твоя настойник. Ще се чувстваш добре в Англия. Херцог Уилям Шир има шест деца. За него едно повече не е проблем. Аз вече не съм дете, напомни Алесандра. И моят настойник сигурно е вече стар и уморен майка Фелисити се усмихна. Херцог Уилям бе избран за настойник от баща ти още преди години, който е имал благоразумието да избере англичанин. Имай доверие в преценката на баща си. Добре, майко, ти можеш да живееш щастливо, Алесандра, стига да бъдеш малко по-въздържана. Мисли преди да действаш. Това е ключът към щастието. Имаш логичен ум, използвай го. Благодаря ви, майко. Не се прави на толкова покорна. Не ти отива. Искам да ти дам и един съвет. Чуй го внимателно. Стой изправена. Една принцеса не бива да се прегърбва. Ако трябва още повече да се изправи, гръбнакът ти сигурно ще се щупи, мислеше си Алесандра. Тя изпъна още малко рамене назад, докато накрая видя одобрителното кимване на монахинята. Както знаеш, продължи и гуменката, тук никога не е било от значение, че ти си принцеса. Но в Англия ще бъде различно винаги трябва да изглеждаш безупречно. Ти просто не можеш да си позволиш живота ти да е подвластен на необмислени действия. А сега ми кажи, Алесандра, двете думи, които непрекъснато те молех да не забравяш. Достоинство и благоприличие. Правилно. Мога ли да се върна тук, ако? Ако не ми допадне новият ми живот. Винаги си добре дошла. Отвърна и гуменката. А сега иди да помогнеш на сестра Ракел за багажа. За по-сигурно ще тръгнеш в полунощ. Аз ще те чакам при параклиса, за да се сбогуваме. Алесандра стана, поклони се бързо и излезе от стаята. Майка Мери Фелисити стоеше насред малката стайчка и дълго гледа подир послушницата си. Истинско чудо беше, че принцесата си тръгва. И гуменката винаги бе следвала строго определени правила. Сетне в живота и се появи Алесандра и правилата бяха разрушени. Монахинята никога не е обичала хаоса – а Алесандра и Хаоса вървяха ръка за ръка. И все пак, в момента, когато принцесата излезе от стаята, очите на майка Фелисити се напълниха със сълзи. Сякаш тъмни облаци, току-що бяха закрили слънцето. Бог да е на помощ, ще и липсва тая палавница заедно с всичките си лодории. Глава 2. Лондон, Англия, 1820. Наричаха го Делфина, а той я беше кръстил зверчето принцеса Алесандра не разбираше защо Колин, синът на настойника й, носеше прякор на морски бозайник, но със сигурност знаеше причината за нейния собствен прякор. Тя си го бе заслужила. Когато беше малка, тя наистина се държеше като зверче. Един единствен път бе срещала Колин и по-големия му брат Кейн и тя се беше държала безсрамно и неприлично. Вярно, че тогава беше дете, при това разглезено, нещо естествено, като се има предвид факта, че беше единствено дете и роднини и слуги, непрекъснато я обграждаха с внимание. И майка ѝ, и баща и по природа бяха търпеливи и пренебрегваха непристойното й поведение, докато накрая тя надрасна избухливите си настроения и се науми да бъде по-въздържана. Алесандра беше съвсем малка, когато родителите ѝ я заведоха на гости в Англия за кратко време. Едва-едва си спомняше херцог и херцогиня Уилям Шир – беше забравила как изглеждат дъщерите им и имаше някаква смътна представа за двамата им по-големи сина Колин и Кейн. В съзнанието и те бяха великани, но по това време тя беше дете, а те големи зрели мъже. И ако днес ги срещне, тя едва ли би могла да ги разпознае. Надяваше се, че Колин е забравил както неприличното и държание, така и прякора много по-лесно би понесла всичко, ако тя и Колин се разбираха добре. Двете задачи, които й предстояха, бяха трудни и беше крайно наложително да има едно сигурно и безопасно място, където би могла да се прибира в края на всеки ден. Беше пристигнала в Англия в мрачното утро на един понеделник и веднага замина за имението на Херцог Уилям Шиер. Алесандра не се чувстваше добре, но си мислеше, че именно безпокойството е причина за неразположението й. Топлотата и непринудеността, с която я посрещнаха, и помогнаха да се възстанови, и бързо разсеяха притесненията й. Херцогът и херцогинята приеха Алесандра като собствена дъщеря. Държаха се към нея като към член от семейството, и дори от време на време се вслушваха в мнението й, с изключение на един съществен въпрос, по който Алесандра и настойникът ти не можаха да постигнат съгласие. Херцогът и херцогинята имаха намерение да придружат Алесандра до Лондон и там да отворят къщата си за сезона. Алесандра си беше уредила над 15 срещи, но няколко дни преди да заминат херцогът и жена му се разболяха. Алесандра настояваше да тръгне сама, като ги уверяваше, че не би искала да бъде в тежест на никого и предложи да наеме собствена къща в града. Само при мисълта за това херцогинята получи сърцебиене, но Алесандра остана твърдо на своята позиция. Тя напомни на настойника си, че е вече достатъчно голяма и може сама да се грижи за себе си. Херцогът не искаше и дума да чуе. Разразилият се спор трае няколко дни и в крайна сметка решиха Алесандра да отседне при Кейн и жена му Джейд. За нещастие, точно в деня преди Алесандра да пристигне, Кейн и Джейд се разболяха от същата загадъчна болест, която мъчеше херцога, херцогинята и четирите им дъщери. Оставаше Колин. Ако Алесандра не беше уредила толкова много срещи с съдружниците на баща си, тя би могла да остане в провинцията, докато настойникът ти оздравее. Не искаше да притеснява Колин, особено след като разбра от баща му за ужасните неща които са му се струпали на главата през последните две години. Едва ли точно сега Колин имаше нужда от безредието, което щеше да настъпи в дома му. Все пак херцог Уилям настояваше тя да се възползва от гостоприемството му и не би било очтиво от нейна страна да не се съобрази с желанията на настойника си. Освен това, съжителствуването с Колин за няколко дни би улеснило молбата, която тя се готвеше да му отправи. Алесандра пристигна в дома на Колин малко след вечеря, но той беше вече излязал. Алесандра, новата и прислужница, и двамата доверени охранители се струпаха в тясното, облицовано в черни и бели плочки в лае. Предадоха писмото от херцог Уилям Шир на младия и красив иконом Фленаган, който едва ли беше на повече от 25 години. Прислужникът беше очевидно смутен и изненадан от нейното пристигане, Непрекъснато и се кланяше и целият се изчерви от притеснение, а тя се чудеше как да го извади от неудобното положение. За мен е чест да посрещна една принцеса в нашия дом. Измънка той. Преглътна смъка и повтори думите си. Да се надяваме, че и вашият господар мисли така, сър. Отвърна Алесандра. Не бих искала да се натрапвам. Не, не в никакъв случай. Изломоти прислужникът. Очевидно ужасен от самата мисъл. Много мило от ваша страна, сър. Фленаган преглътна едва-едва и продължи с тревожен тон. Но, принцесо, страхувам се, че няма достатъчно място за прислугата ви. Лицето на иконома беше почервеняло от смущение. Ще се справим. Усмихна се тя окоръжително, като се опитваше да разсее притесненията му. Горкият човек изглеждаше зле. Херцог Уилям Шир настоя да доведа охрана, а и не бих могла да тръгна никъде без новата си прислужница. Казва се Валена и лично херцогинята е избра. Валена живее в Лондон, но е родена и израсла в родината на баща ми. Не е ли чудесно съвпадение, че точно тя кандидатства за това място? Разбира се, че е така. Отговори Алесандър преди Фленаган да промълви и дума. И понеже току-що съм я наела, не мога да я отпратя. Би било неучтиво, нали? Обедена съм, че ме разбирате. Фленаган не слушаше обяснението й, но въпреки това кимаше в знак на съгласие само за да й достави удоволствие. Едва успя да отмести поглед от красивата принцеса. Поклони се на Валена и разруши първоначалната си проява на достойно поведение, като избърбори. Но тя е още дете. Валена е една година по-голяма от мен. Обясни Алесандра. Обърна се към русокосото момиче и заговори на език, който беше съвършено чужд за Фленаган. Приличаше му на френски, но не беше. Прислужниците ви говорят ли английски? Попита той. Когато пожелаят. Отвърна Алесандра и развърза червената си, украсена с бяла кожа пелерина. Високият, добре сложен телохранител, с черна коса и заплашителен поглед, пристъпи напред и пое пелерината. Принцесата му благодари и се обърна към Фленаган. Бих искала да се настаня тази вечер. Заради дъжда пътуването от не почти цял ден, сър, и аз съм премръзнала от студ. Навън е ужасно, добави тя. Дъждът се превърна в лапавица, нали Реймънд? Да. Така е, принцесо. Съгласи се телохранителят, а гласът му беше очудващо нежен. Чувстваме се много изтощени. Обърна се тя към Фленаган. О, разбира се. Отвърна Фленаган. Последвайте ме, моля. Алесандра и Фленаган тръгнаха нагоре по стълбите. Тук има четири стаи, принцесо, а на горния етаж има още три за прислугата. Ако вашата охрана се посвия малко, Реймънд и Стефан ще се радват да останат тук, рече тя след като той не довърши изречението. Сър, нашето настаняване наистина е временно, докато Кейн и жена му се възстановят от болестта. Ще се преместим при тях, веднага щом е възможно. Фленаган подхвана леко лакътя на Алесандра и й помогна да доискачи стълбите той толкова гореше от желание да й помогне, че сърце не й даваше да му откаже. Щом му доставяше удоволствие да се отнася към нея, като към възрастна жена, тя ще му позволи да се държи така. Бяха вече на площадката на стълбището, когато икономът разбра, че охраната я нямаше. Двамата мъже бяха изчезнали към задната част на къщата. Алесандра му обясни, че те оглеждат долния етаж, за да разучат всички входове на къщата и когато свършат, ще се качат горе но защо проявяват чак такъв интерес? Тя не го остави да довърши мисълта си. За да са сигурни, че сме в безопасност. Фленаган кимна с глава, въпреки че все още не разбираше за какво става въпрос. Имате ли нещо против да се настаните в стаята на моя господар? Белото е сменено тази сутрин, а другите спални не са приготвени. Вижте, за сега аз и готвачът сме единствения персонал поради финансовите затруднения, които има напоследък нашият господар и аз не виждах смисъл да застилам другите легла, защото не знаех, че няма нужда да се притеснявате. Прекъсна го Алесандра. Ще се справим, обещавам ви. Много мило от ваша страна, че ме разбирате. Утре ще преместя нещата ви в по-голямата стая за гости. Не забравяте ли, Колин? Мисля, че ще се ядоса, като ме види в собственото си легло. Фленаган си представяше точно обратното и веднага се изчерви от срамните си мисли. Той осъзнаваше, че бе все още твърде развълнуван и за това се държеше като глупак. Истинската причина обаче не беше изненадата от пристигането на гостите, а самата принцеса Алесандра. Тя беше най-красивата жена, която някога бе срещал. Всеки път, щом я погледнеше, той забравяше и ума и дума. Очите й бяха невероятно сини, с най-дългите и тъмни мигли, които някога бе виждал. Тенът на лицето й беше безупречен, с изключение на няколкото лунички по носа й. Но в Ленаган – Намираше той недостатък за съвършено очарователен. Той се прокашля в стремежа да пропади мислите си. Сигурен съм, че моят господар няма да има нищо против тази вечер да спи в някое от другите стаи. Дори е много вероятно да не се прибере до утре сутринта. Той се върна в Emerald Shipping Company, за да поработи над някакви документи и често става нощем там. Все не му стига времето. След като й обясни всичко това, Фленаган придърпа Алесандра и тръгнаха по коридора. Там бяха разположени четири стаи. Вратата на първата стая беше широко отворена и двамата се спряха на прага. Това е кабинета, принцесо. Малко е разхвърляно, но господарят не ми позволява да пипам нищо. Алесандра се усмихна. В стаята цареше истински безпорядък и цялата бе покрита с купчини хартия. И все пак беше топла и уютна. С лице към вратата беше поставено махагоново бюро. Вляво имаше малка камина кафяв кожен стол и красиво килимче в червено и кафяво. По рафтовете на стените бяха подредени книги, а плътно въгъла беше пъхнат дървен скрин с етажерки, целите отрупани с четоводни папки. Личеше си, че стаята се обитава от мъж. Въздухът бе наситен с мирис на бренди и кожа. Този аромат и харесваше. За миг си представи как седи сгушена пред буйния огън, по халат и пантовки – и чете последните финансови отчети за вложенията си. Фленаган подкани принцесата да тръгне по коридора, следващата врата водеше към спалнята на Колин и економът избърза напред, за да я отвори. Господарят ти винаги ли работи толкова докъсно? Да, отвърна Фленаган. Той и приятелят му Маркиз Сейнт Джеймс основаха компанията преди няколко години. Положиха огромни усилия, докато се наложат. Конкуренцията е жестока. Алесандра кимна одобрително. Емералд Шипинг Кампани има отлична репутация. Наистина ли? О, да! Бащата на Колин иска да си купи акции. Това е сигурна печалба за инвеститорите, но двамата съдружници не желаят да продават никакви акции. Искат да упражняват пълен контрол. Намеси се в Ленаган и се ухили. Чух да обяснява точно това на баща си. Тя кимна, влезе в спалнята, без да продума нещо повече на тая тема. Фленаган усети студа в стаята и се втурна да запали камината. Валена мина край господарката си и се запъти да запали свещите на масичката край леглото. Спалнята на Колин бе също тъй ухаеща и привлекателна, както кабинета му. Леглото се намираше срещу вратата. То бе голямо и покрито с шоколадово кафява ковертюра. Стените бяха боядисани в наситено бежово. Чуден фон за красивата махагонова мебел, помисли си тя. Два прозореца обграждаха изрисуваната лицева страна на леглото, а пред тях се спускаха драпирани завеси от бежов сатен. Валена махна връзките, придържащи предетата, така че да не се вижда от улицата в стаята. Вляво от Алесандра имаше врата, водеща към кабинета, а вдясно още една врата, която се намираше в близост до висок дървен таен параван. Тя прекоси стаята и широко отвори вратата. Пред погледа й се откри малка спалня в същите цветове, но с много по-малко легло. Къщата е чудесна, възкликна тя. Колин има вкус. Тя не е негова, рече Фленаган. Неговият посредник му е намери под найем за добра цена. Ще трябва да се местим в края на лятото, когато собствениците се върнат от Америка. Алесандра се опита да прикрие усмивката си. Надали Колин би одобрил начина, по който прислужникът издаваше финансовите му тайни. Фленаган беше най-вълдушевеният прислужник, когато някога беше срещала. На Алесандра много и допадна неговата изключителна честност. «Ще преместя нещата ви в малката спалня утре!» Провикна се той, като забеляза, че тя разглежда другата стая. Върна се при камината, хвърли още едно дърво в разгарящия се огън и се изправи. Избърса ръце в панталоните си. Тези две спални са по-просторни от другите две на този етаж, обясни Фленаган имат си и ключалка. Тъмнокосият телохранител Реймънд почука на вратата. Алесандра се запъти бързо нататък, а Реймънд започна да й обяснява нещо шепнешком. Реймънд току-що каза, че резето на един от прозорците в салона е щупено и иска разрешението ти да го поправи. Сега ли? Очудено попита Фленаган. Да, Реймънд е войн. Той няма да се оттегли за почивка, докато не се увери, че къщата е безопасна. Тя не изчака разрешението на иконома и кимна одобрително към телохранителя. Валена беше извадила от багажа нощницата и халата на господарката си. Алесандра се обърна да й помогне и точно тогава Валена шумно се прозина. Иди да си легнеш, Валена. Утре ще има достатъчно време да разопаковаш останалата част от нещата ми. Прислужницата се поклони на Алесандра. Фленаган избърза напред и предложи Валена да се настани в последната стая в дъното на коридора. Той обясни, че това била най-малката спалня, но за това пък много уютна и с удобно легло. Сигурен бил, че валена ще я е хареса. След като пожела лека нощ на Алесандра, той придружи прислужницата, за да й помогне да се настани. Половин час по-късно Алесандра заспа. Понавик, тя потъна в дълбок сън за няколко часа, но към два часа през нощта се събуди. Откакто се беше върнала в Англия, тя не можеше да спи по цяла нощ, и вече беше свикнала с това състояние. Облече си халата, хвърли още едно дърво в отъня и се мушна обратно в леглото с чантата си, пълна с документи. Имаше намерение да прочете отчета на посредника си за настоящото финансово положение на Лойд и ако това не й помогне да заспи, щеше да направи нова таблица на собствените си вложения. Вниманието й бе отклонено от силната глъчка, идваща от долния етаж. Тя разпозна гласа на Фленаган и от възбудения му тон предположи, че той се опитва да успокои господаря си, който очевидно беше ядосан. Любопитството й надделя и тя обу пантовките си, завърза колана на халата си и излезе на площадката. Тъмнината на сенките я прикриваха, но долу флоето беше осветено от пламъка на свещите. Алесандра леко въздъхна, като видя как Реймънд и Стефан препречваха пътя на Колин. Той беше с гръб към нея, но Реймънд случайно погледна нагоре и я съзря. Тя веднага му даде знак да си тръгнат. Реймънд смушка другия телохранител да се върне на поста си, поклони се на Колин и излезе от флоето. Фленаган нито забеляза напускането на охраната, нито пък видя Алесандра. Не би продължил да говори, ако знаеше, че тя стои там горе и чува всяка негова дума. Точно така си представях една истинска принцеса. Разказваше той на господаря си с треперещ и възторжен глас. Косите й са гарваново черни, а меките й кадри се спускат нежно до раменете. Очите й са сини, но такова синьо аз не съм виждал никога. И са невероятно бистри и изкрящи. Тя има лунички, милорд. Фленаган спря за да си поеме дъх и продължи. Тя наистина е прекрасна. Колин не обърна особено внимание на думите му. Точно щеше да удари с юмрук един от непознатите, изпречили се на пътя му и сетне да ги изхвърли на улицата, когато в Ленаган слезе ти чешком по стълбите и му обясни, че двамата мъже са изпратени от херцог Уилям Шиер. Колин пусна поедрия от двамата телохранители и сега наново подреждаше документите, които държеше, търсейки отчета на съдружника си. Надяваше се, че не го е забравил в офиса си, тъй като трябваше да запише числата в счетоводните книги преди да си легне. Колин беше в отвратително настроение и малко разочарован от намесата на прислужника. Един хубав пердах би му помогнал да се отърве от притесненията си. Най-сетне намери липсващия лист, но точно в този момент Фленаган отново забърбори. Принцеса Алесандра е слаба, и все пак не можех да не забележа колко добре е оформена фигурата й. Достатъчно, нареди Колин смек, но все пак заповеднически тон. Икономът веднага спряхва лепствията си за положителните качества на принцеса Алесандра. Унилото му изражение издаваше разочарованието му. Та той още не е казал всичко. Знаеше, че би могъл да говори поне още 20 минути. Ами да, дори не беше споменал за усмивката й или за царствения начин, по който си държеше. Добре, Фленаган, рече Колин, прекъсвайки мислите на прислужника си. Нека се опитаме да разплетем тая история. Значи принцесата просто е решила да отседне у нас. Така ли? Да, милорд. Защо? Защо какво, милорд? Колин въздъхна. Защо предполагаш, че... Не е моя работа да предполагам. Прекъсна го Фленаган. О, и от кога? Фленаган се усмихна, сякаш току-що са му направили комплимент. Колин се прозина. О, Боже, колко уморен се чувстваше той. Не му беше до приказки тая вечер. Беше изтощен от дългите часове работа над счетоводните книги. Чувстваше се потиснат и объркан, защото проклетите числа не му осигуряваха добра печалба, нито пък му помагаха в съсипващата борба срещу конкуренцията. Струваше му се, че почти всеки ден изниква по една нова параходна компания. Към финансовите неприятности се прибавяха и непоносимите му болки. Левият му крак, пострадал при злополука в морето преди няколко години, топтеше болезнено и му се искаше само да се отпусне в леглото с едно горещо бренди. Но той нямаше намерение да се подаде на умората. Чакаше го толкова много работа. Той хвърли пелерината си на Фленаган, пъхна бастуна в поставката за чадъри и остави документите, които носеше на малката масичка. Бихте ли искали да ви донеса нещо за пиене, милорд? Ще пи на едно бренди в кабинета. Защо ме наричаш, милорд? Разрешил съм ти да ми викаш, Колин. Но това беше преди. Преди какво? Преди у нас да се настани една истинска принцеса. Обясни Фленаган. Не е редно да те наричам, Колин. Мога ли да се обръщам към вас с сър Холбрук? Колин избухна в смях, Фленаган му изглеждаше важен и надут. В си приличаше на иконома на брат му, Стърнс и нищо чудно. Стърнс беше чичо на Фленаган и тък му той го беше препоръчал на работа в домакинството на Колин. Ставаш безцеремонен като чичо си, отбеляза Колин. Много мило от ваша страна, милорд. Колин отново се засмя и поклати глава. Нека да продължим разговора си за принцесата. Защо е отседнала тук? Не ми каза, а и аз си помислих, че не е прилично да я питам. И ти просто я покани вътре. Тя донесе писмо от баща ви. Най-после бяха стигнали до края на загадката. Къде е писмото? Оставих го в салона. Дали пък не беше в трапезарията? Иди да го намериш, нареди Колин. Може би от него ще разберем защо принцесата е придружена от тия двама главорези. Те са нейните охранители, милорд, опита се да я защити в Ленаган. Вашият баща ги е изпратил с нея. Една принцеса не би пътувала с разбойници. В страхопочитанието си към принцесата, лицето на Фленаган бе добило почти комично изражение. Очевидно Алесандра беше замаяла главата на впечатлителния прислужник. Той се втурни чешком към салона, за да потърси писмото. Колин изгаси свещите на масата, взе книжата си и се запъти към стълбите. Най-после бе разбрал причината за пристигането на принцеса Алесандра. Естествено всичко бе планирано от баща му, чието усилия за сватосване ставаха все по-агресивни, но Колин нямаше намерение да участва в поредната му игра. Беше наполовина изкачил стълбите, когато я забеляза. Добре, че беше парапета да го спаси от унизителното положение. Колин беше убеден, че ако не се беше хванал здраво за него, щеше да падне назад. Не, Фленаган не беше преувеличил. Тя наистина изглеждаше като принцеса. И то красива. Косата й се спускаше нежно до раменете и наистина беше гарваново черна. Беше облечена в бяло и, о, Боже, на пръв поглед тя сякаш беше видение, изпратено от боговете, за да подложат на изпитание неговата издръжливост. Той не можа да преодолее изпитанието и въпреки голямото усилие, което положи, се чувстваше неспособен да се овладее. Този път баща му беше надминал себе си. Колин ще трябва да го поздрави за последния му избор след като я е отпрати, разбира се. Те стояха, вперили поглед един в друг минута, дълга като вечност. Тя чакаше той пръв да я заговори, а той чакаше тя да обясни причината за присъствието си в неговия дом. Алесандра не издържа и наруши мълчанието. Тя пристъпи напред и застана до най-горното стъпало. Сведе глава и прошепна. «Добър вечер, Колин! Радвам се да те видя отново!» Гласът ти беше удивително привлекателен. Колин се опита да се съсредоточи върху думите й. Беше невероятно трудно. Отново, попита той. О, Боже, колко дрезгав беше гласът му. Да, виждали сме се, когато бях съвсем малка. Ти ме наричаше зверчето. Тази подробност го накара да се усмихне неохотно. Той нямаше никакви спомени от подобна среща. А ти наистина ли беше зверче? О, да. Казаха ми, че съм те ритнала. И то няколко пъти но това беше много, много отдавна. Вече съм достатъчно голяма и мисля, че сега прякорът е неподходящ. Не съм удряла никого от години. Колин се облегна на парапета така, че да премести тежеста от болния си крак. Къде сме се срещали? В дома на баща ти в провинцията. Заедно с родителите ми бяхме на гости, а ти се беше върнал от Оксфорд. Брат ти току-що се беше дипломирал. Колин не помнеше нищо, но това не го очуди. Родителите му непрекъснато посрещаха гости, на които той почти не обръщаше внимание. Баща му беше прекалено добър и милозлив човек, и в дома му обикновено идваха хора, изпаднали в беда, които търсеха помощта му. С кръстила скромно ръце, тя изглеждаше много спокойна. И все пак Колин забеляза побелелите и пръсти, които очевидно стискаше или от страх, или от притеснение. Не беше толкова хладнокръвна, колкото и се искаше и той веднага усети уязвимостта й. И като се помъчи да намери начин да я успокои, попита, къде са родителите ти сега? Баща ми почина, когато бях на 11 години, а майка ми умря на следващото лято. Сър, ще ми разрешите ли да ви помогна да съберете книжата си? Смени темата тя. Какви книжа? Алесандра се усмихна очарователно. Тези, които изпуснахте, той погледна надолу и видя разпилените документи по стълбите. Почувства се като пълен глупак, застанал там с ръкава въздуха. Колин се усмихна на собствената си разсеяност. Не съм по-различен от Фленаган, помисли си той. Но той поне има приемливо извинение за глупавото си държание, защото е млад, неопитен и има още какво да научи. Но с Колин нещата стояха другояче. Той беше доста по-възрастен от прислужника си и по години и по опит. Успокой се с мисълта, че тази вечер беше преуморен, и сигурно това е причината да се държи като глупак. Но тя наистина е дяволски красива. Той въздъхна дълбоко. Ще събера книжата по-късно, рече той и попита безцеремонно. Защо всъщност си тук, принцесо? Брат ти и жена му са болни. Аз трябваше да отседна от тях, но в последния момент се почувстваха неразположени и ми беше наредено да дойда тук, докато те оздравеят кой ти нареди? Баща ти. И какво го е накарало да постъпи така? Той е мой настойник, Колин. При тази новина, Колин не можа да скрие изненадата си. Баща му не беше споменавал, че има повереница, макар Колин да съзнаваше, че това не му влиза в работата. Баща му си имаше адвокат и рядко се доверяваше на синовете си. Да не би да си дошла в Лондон за сезона. Не, отвърна тя. Но очаквам с нетърпение да посетя някой от приемите, и се надявам да разгледам забележителностите. Любопитството на Колин се усили. Той пристъпи още една крачка към нея. Наистина не исках да те притеснявам. Продължи тя. Предложих да наема собствена къща или да отида в тази на родителите ти. Но баща ти не искаше и да чуя за това. Каза ми, че не е съгласен. Тя въздъхна дълбоко. Опитах се да го убедя, но не можах да го придумам. Милостиви Боже, каква чаровна усмивка и заразителна при това. Той се улови, че и се усмихва. Никой не е в състояние да надприказва баща ми, съгласи се той. Ти все още не си ми казала защо си тук. Не съм ли? Много е сложно. Преди не беше необходимо да идвам в Лондон, но сега. Той поклати глава. Непълните обяснения ме вбесяват. Аз съм изключително прям, черта, която съм наследил от баща си, или поне така са ми казали. Възхищавам се пред честността, защото е рядко качество и докато си гостенка в моя дом, бих оценил искрените отношения. Съгласна ли си? Да, разбира се. Тя отново стисна ръце. Трябва да се е оплашила. Вероятно се е държал като грубиян. Само Бог знае, че се чувства такъв. Съжаляваше, че тя се страхува от него, но все пак беше доволен, защото в крайна сметка успя да се наложи. Тя не възрази срещу неговото условие и не се опита да се преструва на свенлива. Той ненавиждаше фалшивата свенливост в жените. С пресилено благ попита. Имаш ли нещо против, ако те помоля да ми отговориш на няколко въпроса? Не, разбира се. Какво би искал да узнаеш? Защо са ти телохранители? Сега след като си вече тук, не трябва ли да ги освободиш? Или си решила, че мога да ти откажа гостоприемството си? Тя отговори на последния въпрос, Никога не съм си мислила, че ще откажете да ме приотите, сър. Баща ви ме увери, че ще бъдете благосклонен към мен. Фленаган ви предаде писмото. Баща ви също настоя да задържа охраната. Реймънд и Стефан са наети от игуменката на манастира, където живеех, за да ме придружат до Англия, а вашият баща настоя да ги задържа. Те нямат семейства, които да им липсват, а и са много добре платени. Не трябва да се безпокоите за тях. Той успя да сдържи раздразнението си. Тя изглеждаше толкова искрена в този момент. Аз не се безпокоя за тях, отвърна той и се охили. Поклати глава и продължи. Знаеш ли, трудно е човек да изкопчи отговор от теб. Тя кимна в знак на съгласие. Същото ми казваше и гуменката. Тя считаше това за един от най-големите ми недостатъци. Съжалявам, ако ви обърквам, сър, наистина съжалявам. Алесандра, зад всичко това стои баща ми, нали? Той те изпрати тук. И да, и не. Тя бързо вдигна глава преди той да се намръщи. Не си мисли, че те лъжа. Баща ти ме изпрати тук, но след като разбра, че Кейн и жена му са болни, не вярвам да е кроил някакви планове. Всъщност, родителите ти искаха да остана при тях, докато се възстановят напълно, за да ме придружат до Лондон. И сигурно щеше да стане така, ако не си бях уредила вече срещите. Думите иззвучаха правдоподобно, но Колин все още си мислеше с насмешка, че баща му има пръст в цялата тази история. Само преди седмица го беше видял в клуба и тогава той изглеждаше напълно здрав. Колин си припомни и неизбежния спор. Баща му уж случайно беше подхванал темата за женитба и сетне безмилостно беше започнал да натяква на Колин, че е време да се ожени. Колин се правеше, че го слуша и щом баща му свърши. Той му заяви, че е решил твърдо да живее сам. Алесандра нямаше представа какви мисли се въртят главата на Колин, но на чумереното му лице я караше да се чувства неспокойна. Очевидно беше подозрителен човек. Красив е, мислеше си тя. С тази гъста кестенява коса и зелени очи, които проблясват всеки път, щом се усмихне. А малката му тръпчинка на лявата страна е очарователна, но когато се намръщи, изражението му става жестоко. Той е по-страшен дори от игуменката, а за Алесандра това беше впечатляващо качество. Тя не издържа и наруши мълчанието. Баща ти смяташе да говори с теб за необичайните обстоятелства, в които съм изпаднала, прошепна тя. Той имаше намерение да бъде съвсем прям с теб. Когато се опре до баща ми и неговите планове, не може да се разчита на голяма откровеност. Тя изпъна рамене и се обърна сърдито към него. Баща ти е един от най-почтените хора, които имам удоволствието да познавам. Той е изключително мил с мен и прие при сърце моите интереси. Беше истински ядосана, докато произнасяше думите. Няма нужда да го защитаваш така пламенно пред мен. Аз знам, че е почтен човек. Това е една от стотиците причини, поради които го обичам. Охили се Колин. Тя се отпусна и продължи. Щастлив си, че имаш такъв прекрасен баща. А ти беше ли щастлива? О, да, Баща ми беше чудесен човек. Тя отстъпи назад, когато Колин изкачи и останалите стъпала. Блъсна се в стената, сетне се обърна и бавно тръгна към стаята си. Колин скръсти ръце зад гърба си и закрачи след нея. Прав беше в Ленаган. Той наистина беше много по-висок от нея. Вероятно, ръста му я плашеше. Не трябва да се страхуваш от мен. Тя спря и вдигна поглед към него. Да се страхувам. Защо си мислиш, че се страхувам? попита тя недоверчиво. Колин свира мене. Отдръпна се назад много бързо, когато се изкачих на площадката. Той не спомена за страха, който съзря в очите й, нито за това как стискаше силно ръцете си. Щом тя претендираше, че не се страхува, той щеше да поддържа това впечатление. Всъщност, не се боя чак толкова много. Просто не съм свикнала да стоя по нощница и халат пред чужд човек. Истината е, Колин, че тук се чувствам в безопасност. Това е приятно усещане. Напоследък съм малко нервна. Тя се изчерви, притеснена от признанието си. И защо си нервна? Вместо да отговори на въпроса му, тя смени темата. Искаш ли да знаеш защо дойдох в Лондон? Той почти се разсмя. Не положи ли той достатъчно усилия, за да разбере точно това през последните 10 минути? Ако ти искаш, всъщност има две причини за моето пристигане. Започна тя. И двете са от съществено значение за мен. Първата се отнася до загадката, която трябва да разреша. Преди повече от година се запознах с една млада жена на име Виктория Пери. Тя беше отседнала в манастира за кратко време. Пътувала из Австрия заедно с семейството си, но се разболяла много сериозно. Монахините в манастира бяха известни с добрите си медицински умения, и щом като се наложи Виктория да се лекува, семейството и спокойно я и остави там докато оздравее. Сприятелихме се бързо и след като се завърна в Англия, тя ми пишеше поне веднъж в месеца. Жалко, че не запазих писмата й, защото в тях тя споменаваше за някакъв тайно божател. Всичко това и се струваше много романтично. Пери, къде съм чувал това име? Промърмори на глас Колин. Не знам, сър. Не трябваше да те прекъсвам. Моля те, продължавай. Тя кимна с глава. Последното писмо, което получих, носеше дата 1 септември. Веднага й отговорих, но не получих повече никакво известие от нея. Когато пристигнах в дома на баща ти, му казах, че смятам да изпратя съобщение на Виктория и да я помоля да ме приеме. Исках да ми разкаже за последните си преживявания. Виктория водеше такъв вълнуващ живот и аз се наслаждавах на писмата й. И получи ли покана? Не. Алесандра спря и погледна Колин в очите. Баща ти ми разказа за скандала. Смятат, че Виктория е избягала с някакъв мъж с по-низко обществено положение и са се оженили в грет на грин. Можеш ли да си представиш такава история? Но семейството й вярва на това и се е отрекло от нея. Сега си спомням. И аз чух за скандала. Но това не е вярно. Той усети яростния тон в гласа й и повдигна едната си вежда въпросително. Нима? Сигурна съм Колин, рече тя. Имам правилна преценка за хората и те уверявам, че Виктория не е избягала. Тя просто не е такъв тип. Ще открия какво се е случило с нея. Може би има нужда от помощта ми. Утре ще изпратя бележка на брат и Нил и ще го помоля да ме приеме. Не мисля, че семейството ще иска да се изкара отново наяве лекомислието на дъщеря им. Ще бъда възможно най-дискретна. Гласът ти трептеше от искреност. Тя беше наистина трогателна и тъй дяволски красива, че му беше трудно да се заслуша в думите й. Очите й го омагиосваха. Случайно забеляза, че ръката й беше върху дръжката на стаята му. Оханието й го подлодяваше. Колин веднага отстъпи назад и застана на разстояние от нея. «Имате ли нещо против да спя в леглото ви?» «Не знаех, че си настанена там». Утри Фленаган ще премести багажа ми в съседната спалня. Той мислеше, че няма да се приберете тази вечер. Ставаше въпрос само за една нощ, сър. Но сега, след като има време да се застеле леглото в съседната спалня, с удоволствие ще се преместя. Утре ще разменим стаите. Благодаря ви, много сте мил с мен. Коли едва сега забеляза сенките под очите й. Момичето беше изтощено, а той я измъчваше с въпросите си и не й позволяваше да си легне. Имаш нужда от почивка, Алесандра. Вече е много късно. Тя кимна и отвори вратата на неговата спалня. Лека нощ, Колин. Благодаря ти за гостоприемството. Не мога да обърна гръб на една принцеса, когато е изпаднала в беда. Отвърна той. Моля, тя нямаше и най-малка представа какво целеше той с тая забележка. Как му е дошло на ум, че тя е в беда? Алесандра, каква е другата причина за идването ти в Лондон? Тя се смути от въпроса му. Той реши, че вероятно втората причина не е особено важна. Просто изгарях от любопитство. Призна той и свира мене. Ти спомена, че причините са две и се питах. Няма значение. Отивай да спиш. Ще се видим сутринта. Приятни сънища, принцесо. Сега си спомних другата причина. Рече тя бързо. Да. И той се обърна към нея. Искаш ли да я чуеш? Разбира се. Тя го гледаше втренчено. Колебанието и уязвимостта й бяха очевидни. Измина една дълга минута преди да проговори. Искаш ли да бъда откровена с теб? Естествено, кимна той. Много добре. Баща ти предложи да не ти се доверявам, но тъй като ти настояваш да знаеш, а аз ти обещах да бъда искрена. Да, дойдох в Лондон, за да се омъжа за теб. Звезда, звезда, звезда. Неочаквано той отново почувства глад. Странно, желанието му винаги се появяваше изведнъж. Винаги липсваше предупреждение. Не беше мислил за преследване от доста време, но сега, в този среднощен час, докато стоеше до вратата на библиотеката на Сър Джонстън и слушаше последните клюки за принц Регента, пиеки бренди заедно с още няколко благородници, той бе почти непреодолимо завладян от потребността си. Усещаше как силите го напускат. Погледът му гореше. Стомахът му болезнено се свиваше. Той се чувстваше празен, много празен. Той трябваше да удовлетвори глада си отново. Глава 3 Алесандра не можа да спи много през остатъка от нощта. Изражението, изписано върху лицето на Колин, когато разбра втората причина за пристигането и в Лондон, я накара да затаи дъх. О, Боже, той беше бесен! Колкото и да се опитваше, тя не успя да заличи гнева му от съзнанието си дълго преди да заспи. Край на честността, каза си тя. Откровеността въобще не й беше помогнала. По-добре да си беше мълчала. Алесандра въздъхна шумно. Не трябваше да му каже истината. Майка Фелисити и беше втълпила, че не е почтено да се лъже. Мислите и незабавно се върнаха към яростното изражение на Колин. Как е възможно един човек с такава очарователна тръпчинка, да има толкова студени очи, когато го предизвикаш, явно Колин можеше да стане опасен. Жалко, че баща му не беше я предупредил за тази негова черта. В противен случай нямаше да изпадне в такова неловко положение и да вбеси Колин. Ужасяваше се от предстоящата среща с него. Облече се бавно. Валена й помагаше. Прислужницата бърбореше непрекъснато, докато сресваше косата й. Искаше да узнае всички подробности от дневната програма на принцесата. Дали ще излиза, дали желая Валена да я придружи. Алесандра търпеливо отговори на въпросите й. Може би ще се наложи да се преместим в друго жилище. Отбеляза тя. Ще ти кажа какви са плановете ми веднага, щом ги обмисля, Валена. Прислужницата тъкно свърши с закопчаването на великолепната синя рокля на господарката си и на вратата се почука. Фленаган помоли принцесата да слезе при господаря в салона колкото се може по-скоро. Алесандра реши, че не би било прилично да го кара да чака. Нямаше време да си лете косата си, а и не и се занимаваше с това. Тя не бе имала прислужница в манастира и намираше тази формалност за абсолютно безсмислена. Беше се научила да върши всичко сама. Освободи Валена, каза на Фленаган, че ще бъде долу след минута и се запъти към кофърчето си. Извади бележника, който й беше дал настойникът, и среса косата си, тъй, че да падне върху раменете, и излезе от стаята. Беше готова за битка. Колиня чакаше в салона. Стоеше пред камината, с лице към вратата и с кръстени отзад ръце. Тя с облегчение забеляза, че ядът му беше преминал и по лицето му се четеше само леко раздразнение. Стоеше на прага и чакаше да я покани, но той не помръдваше от мястото си, втренчил безмълвен поглед в нея. Вероятно се опитва да овладее мислите си. Каза си тя или пък гнева си усети, че се изчервява под критичния му поглед, сетне осъзна, че тя го изучава по същия безцеремонен начин. Такъв мъж не се забравя лесно. Беше изключително привлекателен, със силно и добре сложено тяло. Носеше бежови кожени бричове, излъскани кафяви ботуши и ослепително бяла риза. Тя реши, че начинът му на обличане издава същността на характера му. Горе при врата, ризата му беше разкопчана и слава Богу, не носеше една от ония ужасни колосани яки. Явно Колин беше бунтар в общество на консерватори. Дългата му коса стигаше поне до раменете. Съвсем не по модата, но Алесандра не можеше да отгадне истинската й дължина, тъй като беше прихваната отзад с кожена връв. Колин определено имаше вид на независим човек. Висок, с широки рамене и мускулести бедра. Той напомняше на един от уния страшни мъже по границата, често рисувани по страниците на ежедневниците. Колин беше невероятно красив и недостъпен. Единствено топлата му усмивка го правеше по-приветлив. Но сега Колин не се усмихваше. Влез и седни, Алесандра. Трябва да поговорим. Разбира се, с готовност рече тя. Фленаган неочаквано се появи до нея прихвана я за лакатя с намерението да й помогне да прекуси стаята. Не е необходимо, Фленаган, извика Колин. Алесандра няма нужда от помощ. Но тя е принцеса, припомни Фленаган. Трябва да й отдадем заслуженото. С поглед Колин нареди на иконома да престане с забележките си. Фленаган неохотно пусна Алесандра. Изглеждаше съкрушен. Алесандра веднага се опита да го успокои, като го похвали. Ти си много мил човек, Фленаган. Прислужникът тутък си я хвана пак за лакътя и тя му позволи да я заведе до обшитото с брокатка на пе. Фленаган коленичи да й оправи роклята, но тя не му позволи. Имате ли нужда от нещо друго, принцесо? Попита той. Готвачът ще приготви закуската ви само след няколко минути. Искате ли чаша шоколад докато чакате? Не, благодаря ти. Ще бъдеш ли достатъчно добър да ми донесеш писалка и мастило? Фленаган изкочи от салона, за да се погрижи за поръчката. Очудвам се, че падна на колене. Изръмжа Колин. Думите му я накараха да се усмихне. Имаш късмет с такъв сърдечен прислужник, Колин. Той се въздържа от отговор. Фленаган нахълта в стаята с нещата, които Алесандра му беше поръчала. Той постави писалката и мастилницата на една малка масичка, седне вдигна масичката и я премести до принцесата. Тя му поблагодари и тази малка проява на внимание го накара да се изчерви от удоволствие. Затвори вратата след себе си в Ленаган, заповяда Колин. Не искам никой да ни притеснява. Тонът му издаваше раздразнение. Алесандра леко въздъхна. Колин не беше лесен характер. Тя насочи цялото си внимание към домакина. Причиних ти неприятности. Наистина съжалявам. Той не я остави да довърши извинението си. Ни най-малко. Ако беше сама, Алесандра би се засмяла. Колин си беше разтревожен и то доста. Беше стиснал зъби и ако това не е израз на истинските му чувства, то тогава кой ли ще бъде? Добре, съгласи се тя само за да му угоди. Въпреки това, започна той с отсечен глас. Мисля, че можем да обсъдим някои уместни въпроси сега. Защо за Бога си помисли, че бих могъл да се оженя за теб? Баща ти каза, че ще го направиш. Той дори не се и опита да скрие яда си. Аз съм зрял човек, Алесандра. И сам вземам решенията си. Естествено, Колин, но ти винаги ще бъдеш негов син. Твой дълг е да постъпваш така, както смята той за добре. Синовете трябва да се подчиняват на бащите си, независимо от възрастта си. Това е абсурдно. Тя елегантно свира мене. Колин търпеливо продължи. Не знам каква сделка сте сключили с баща ми и съжалявам, ако той е дал някакви обещания от мое име, но искам да ти е ясно, че аз няма да се оженя за теб. Тя сведе поглед към бележника в ръката си. Добре? Отвърна примирено. Бързото съгласие и безстрастния и тон пробуди в него съмнения. И не ми се сърдиш, че ти отказах. Не, в никакъв случай. Тя вдигна поглед и се усмихна. Колин изглеждаше объркан. Разочарована съм, призна тя. Но не ти се сърдя. Едва те познавам. Би било неразумно да се ядосам. Така е, съгласи се той. Не ме познаваш, но защо тогава искаш да се омъжиш за мен? Вече ви обясних, сър. Баща ви ми нареди да се омъжа за вас. Алесандра бих искал да разбереш. Тя не го остави да довърши. Приемам решението ви, сър. Той се усмихна пресилено. Принцеса Алесандра изглеждаше толкова нещастна. Сигурен съм, че ще намериш подходящ съпруг. Ти си много красива, принцесо. Тя свира мене. Очевидно, комплиментът му не и направи особено впечатление. Представям си колко ти е било трудно да ме помолиш, започна той. Тя изпъна рамене. Не съм ви молила. Просто ви обясних каква е главната цел на баща ви. Главната цел? Сякаш всеки момент той щеше да избухне в смях. Тя усети как се изчерви от притеснение. Не ми се подигравайте, сър. Този разговор е достатъчно мъчителен и без друго за мен. Колин поклати глава. Не ти се подигравам, каза той с нежен глас. Знам, че ти е трудно. Ще накарам баща ми да отговаря за неловкото положение, в което ни постави и двамата. Той явно няма скоро да се откаже от намерението си да ми търси жена. Той предложи да не ти споменавам нищо за женитба. Според него тази дума те вбесява. Той искаше да ти дам време да ме опознаеш преди да ти обясни за какво става въпрос. Мислеше. Мислеше, че ти може да ме харесаш. Виж, аз вече те харесвам. Но сега не ми е до женитба. По моя план, след пет години, финансовото ми положение ще укрепне и едва тогава ще имам възможност да се оженя. Майка Фелисити би те харесала, Колин. Обади се, Алесандра. Тя обича строго определените планове, защото смята, че без тях животът е хаос. Колко време си живяла в манастира? Попита нетърпеливо той, за да смени темата. Доста. Съжалявам, Колин, но не мога да те чакам. Наистина трябва да се оженя веднага. Жалко. Добави тя с въздишка. Мислих, че от теб ще излезе добър съпруг. Откъде знаеш? Баща ти ми каза. Той не успя да сдържи смеха си. О, Боже, тя е толкова невинна. Забеляза, че от притеснение мачка бележника в ръцете си и веднага престана да се смее. Стига толкова. Тя беше достатъчно смутена и с насмешливото си отношение той я поставеше в още по-неловко положение. «Ще говоря с баща си и ще ти спестя това мъчение», обеща Колин. «Знам, че той е втълпил тия идеи в главата ти. Той може да бъде много убедителен, нали?» Алесандра мълчеше и гледаше в скута си. Колин изведнъж се почувства истински мерзавец за това, че я беше разочаровал. По дяволите, каза си той, нищо не разбирам. Алесандра, тази сделка между теб и баща ми сигурно включва някаква печалба. Каква е тя? Той тихо подсвирна, след като тя му каза точната сума. Облегна се на полицата на камината и поклати глава. Сега вече беше наистина ядосан на баща си. В такъв случай ти няма да бъдеш разочарована. Ако ти е обещал цяло състояние, ще трябва да плати. Ти изпълни твоята част от сделката. Тя вдигна ръка, за да го накара да млъкне, като жестът и несъзнателно наподобяваше този на игуменката. Колин неволно се подчини. Не ме разбрахте правилно, сър. Баща ви нищо не ми е обещал. Обещанието е мое. Той не искаше да приеме условието ми и всъщност беше ужасен, че имам намерение да платя, за да си намеря съпруг. Колин отново се разсмя. Беше сигурен, че тя му се подиграва. Не е никак смешно, Колин. До три седмици трябва да се омъжа и баща ти просто ми помага. В крайна сметка, той ми е настойник. Колин изпита нужда да седне. Отиде до кожения стол срещу канапето и се тръщна на него. Трябва да се омъжиш до три седмици. Да, отговори тя. И точно за това помолих баща ти да ми помогне. Алесандра, тя размаха бележника. Помолих го да направи списък. Какъв списък? С подходящи кандидати. И, каза ми да се омъжа за теб. Колин се наведе напред, опрял акти на коленете си и я погледна на Слушай внимателно. Каза със заповеднически тон, нямам намерение да се женя за теб. Тя грабна писалката, потопия в мастилницата и задраска нещо в горния край на страницата в бележника. Какво правиш? Зачеркнах името ти. Къде? Раздразнението й беше явно. В списъка. Случайно да познаваш граф Тепелтън, да, познавам го. А дали е почтен? Не е по дяволите, измърмори той. Истински мошенник. Пропиля зестрата на сестра си, за да плати дълговете си на комар и въпреки това продължава всяка вечер да се мотае около масите за хазарт. Алесандра Тутък си потопи писалката в мастилницата и зачеркна второто име в списъка си. Странно, че баща ти нищо не знаеше за порока на графа. Татко не ходи вече в клубовете. Това обяснява нещата, рече тя. Ей, Богу, оказа се по-трудно, отколкото очаквах. Алесандра, защо бързаш да се омъжиш? Тя държеше писалката във въздуха. Моля, попита, изцяло съсредоточена в бележника си. Той повтори въпроса си. Каза ми, че трябва да си намериш съпруг до три седмици. Чудя се защо. Заради църквата, обясни тя. Колин, а какво мислиш за Маркис Таунсенд? Той има ли някакви ужасни пороци? Търпението му се изпари. Остави този списък, Алесандра, и отговори на въпросите ми. Какво общо за Бога има църквата с майка ти? Вече е ангажирала ден за църквата. Прекъсна го тя. Освен това, е уредила всички формалности. Тя е прекрасна жена, Колин, и е толкова организирана. Сватбата ще бъде чудесна. Надявам се, че ще дойдеш. За разочарование на родителите ти, предпочетох сватбеното тържество да бъде в съвсем тесен кръг. Колин се чудеше дали баща му осъзнава, че това момиче не е сума си. Нека да изясним нещата, започна той. Ти си се заела с приготовленията, без да знаеш за кого ще се. Не съм уреждала нищо, прекъсна го тя. Вече ти казах, че майка ти се погрижи за всичко. Не си ли тръгнала в погрешна посока? Обикновено, първо се намира младоженеца, Алесандра. Така е, но обстоятелствата са необичайни. Просто час по-скоро трябва да се омъжа. Защо? Моля те, не ме мисли за невъзпитана, но тъй като ти не искаш да се ожениш за мен, по-добре е да не ти казвам нищо повече. Ще съм ти благодарна обаче, ако ми помогнеш. Колин нямаше никакво намерение да остави нещата така. Трябваше да открие истинската причина за прибързаната и женидба, и то най-късно до края на деня беше решил сега да действа хитро, а по-късно да поиска пак отговор на въпроса си. «С удоволствие ще ти помогна», – рече той. «Какво точно те интересува? Би ли ми казал имената на петима или по-скоро шестима подходящи кандидати? Ще се срещна с тях тази седмица. До следващия понеделник трябва да се спра на един от тях». Той усети, че е притеснена и попита с Блак Тон. Какви са изискванията ти? Първо, трябва да бъде почтен. Второ, трябва да има титла. Баща ми ще се обърне в гроба, ако не се оженя за благородник. Аз нямам титла, напомни той. Но имаш рицарско звание. Това е достатъчно. Той се изсмя. Забравяш най-важното условие. Трябва да е богат. Тя го погледна намръщено. Мисля, че ти току-що ми нанесе тежка обида, заяви тя. Но тъй като въобще не ме познаваш, ще ти простя циничното отношение. Алесандра, повечето от жените, които търсят съпрузи, искат да водят охолен живот. Възрази той. За мен богатството не е от значение. Ти си беден като църковна мишка и аз все пак исках да се омъжа за теб, нали? Той се ядоса на откровените й думи. Откъде знаеш дали съм беден или богат? Баща ти ми каза. Знаеш ли, Колин, когато се намръщиш ми приличаш на дракон? Преди наричах майка Фелисити Дракон, въпреки че бях достатъчно страхлива, за да й го кажа в лицето. Като се навъсиш, изражението ти става толкова свирепо, че този прякор наистина ти приляга. Колин нямаше намерение да се примири нито с подигравките й, нито с желанието й да промени темата на разговор. Какво друго изискване имаш към бъдещия си съпруг? Тя се поколеба и отговори. Не искам да ми досажда. Не трябва да ходи по петите ми. Той се засмя. Но като видя изражението на лицето й, веднага съжали за реакцията си. По дяволите беше наранил чувствата й. Очите й се насълзиха. «Аз също не бих искал съпруга, която да ми досажда!» Призна той, като се надяваше, че по този начин ще облегчи болката й от обидата. «Не те ли привличат богатите жени?» Попита тя, без да вдигне поглед към него. «Не, още преди време реших, че сам ще печеля парите си, без никаква странична помощ» и смятам наистина да удържа на обещанието си. Брат ми предложи на мен и съдружника ми заем, както между впрочем направи и баща ми. Но ти им отказа, намеси се тя. Според баща ти, ти си прекалено независим. Колин отклони темата. Съпруга ти ще споделя ли твоето легло? Тя не отговори и отново взе писалката. Моля те, кажи няколко имена. Не, но ти обеща да ми помогнеш. Това беше преди да разбера, че умът ти не е на мястото си. Тя остави писалката и се изправи. «Извини ме, моля те. Къде отиваш?» «Да си приготвя багажа». Той я е настигна на вратата, сграбчия за ръката и я е обърна към себе си. По дяволите, тя наистина беше разстроена. Мразеше сълзите в очите й, особено след като знаеше, че той е причината за нейното страдание. «Ще останеш тук, докато реша какво да правя с теб», рече грубо той. Аз определям бъдещето си, Колин. Не ти. Пусни ме. Няма да остана тук, щом съм нежелана. Никъде няма да ходиш. Погледна я заплашително, но напразно. Тя не беше от страхливите. Остоя на погледа му и отвърна предизвикателно. Нали не ме искаш? О, напротив, усмихна се Колин. Просто нямам желание да се женя за теб. Аз съм напълно откровен и от руменината по страните ти разбирам, че съм те смутил. Ти си прекалена млада и невинна, за да участваш в тази абсурдна игра. Нека баща ми. Баща ти е много болен и не може да ми помогне. Прекъсна го тя, като рязко освободи ръката си. Има други, които ще се притекат на помощ, но това не те засяга. Почувства се обиден, въпреки, че не можеше да обясни защо. Тъй като баща ми е прекалено болен, за да се погрижи за теб, всичко се стоварва на моите плещи. Не е вярно, възрази тя. Брат ти Кейн ще стане мой настойник. Но Кейн се разболя в подходящ момент, нали? Не мисля, че за болестта има подходящ момент, Колин. Не искаше да спори с нея и се направи, че не е чул думите й. И аз, като твой настойник през периода на тази семейна болест, имам право да реша къде и кога да ходиш. Не ме гледайте и предизвикателно. Винаги постигам това, което искам. До вечерта ще узная причината за прибързаната ти женитба. Алесандра поклати глава. Той стисна здраво брадичката й и я ощипа леко по носа. Май си много твърдоглава, глава, а ще се прибера след няколко часа. Не мърдай от тук, Алесандра. Ще те открия където и да си. Реймънд и Стефан чакаха в лоето. Колин мина покрай тях, но сет не се спря. Не й позволявайте да излиза, нареди той. Реймънд веднага кимна в знак на съгласие. Но те са моите охранители, Колин – извика Алесандра с разширени от гняв очи. Подяволите с нисходителният му тон и това ощипване по носа я караше да се чувства като непослушно дете. Да, така е, съгласи се Колин, отвори вратата и се обърна към Алесандра, но се подчиняват на мен. Нали момчета? Реймънд и Стефан кимнаха одобрително. Тя се почувства засегната и почти на един дъх изрази мнението си за властните му методи достоинство и благоприличие. Думите отекваха в съзнанието й. Стори се, че майка Фелисити стои зад нея и наднича през рамото й. Това беше абсурдно, разбира се, защото монахинята се намираше на мили разстояния от тук. И все пак нервоученията й бяха пуснали дълбоки корени. Привидно спокойна, Алесандра Кимна разбиращо и попита стих тих и равен тон. «Ще се бавиш ли, Колин?» Стори му се, че гласът ти е хрипкав – и сякаш всеки момент щеше да се разкрещи. Вероятно, усмихна се Колин. Ще ти липсвам ли? Алесандра отвърна на усмивката му и каза. Вероятно не. Колин избухна в смях и затвори вратата. Глава 4. Колин въобще не й липсваше. Той се прибра в къщи след вечеря. Алесандра беше доволна от отсъствието му, защото не искаше той да се меси. Нещо, което очевидно щеше да стане. Тя се зае с ангажиментите си и прекара остатъка от сутринта и целия следобед в посрещане на стари приятели на баща си, които един след друг идваха да изкажат почитанията си и да й предложат помощта си по време на престоя и в Лондон. Повечето от посетителите бяха благородници, но сред тях имаше и хора на изкуството, както и обикновени чиновници. Бащата на Алесандра се бе радвал на широк кръг от приятели беше известен с точната си предценка за хората. Качество, което тя вярваше, че е наследила от него. И всичките му приятели изключително много и допаднаха. Матио Андрю Дрейсън пристигна последен. Възрастен, с голям корем, той беше доверения посредник на баща и в Англия и все още управляваше известна част от авуарите на Алесандра. Повече от 23 години Дрейсън се ползваше от изключителното право да подписва официалните документи в Притежаваше невероятни качества като посредник. Беше етичен, но и много умен. Тъй като бащата на Алесандра бе починал според указанията на родителите си, тя можеше да разчита на Дрейсън за съвети по финансовите въпроси. Алесандра покани Дрейсън за вечеря, сервирана от Фленаган и Валена. Всъщност прислужницата свърши по-голямата част от работата, докато Фленаган слушаше финансовата дискусия на масата. Той беше учуден, че една жена може да има такива обширни познания за пазара и реши да каже на господаря си всичко, каквото бе подочул. За два часа Дрейсън даде най-различни препоръки, към които Алесандра се присъедини с едно собствено предложение и сделката приключи. Когато представеше документите Флойд, Посредникът използваше само инициалите на Алесандра, защото просто бе немислимо жена да инвестира в каквото и да е било предприятие. Дори и Дрейсън би се ужасил, ако разбере, че предложенията са дошли от самата нея. Но тя се отнесе с разбиране към предръсъдъците му спрямо жените и си позволи хитростта да измисли някой си Чичо Албърт, когато представи за стар семейен приятел. Тя обясни на Дрейсън, че Чичо Албърт не е роднина. Но тя е толкова привързана към него, че от години го счита за член от семейството. За да бъде сигурна, че Дрейсън няма да предприеме издирване, тя добави, че Албърт е бил личен приятел на баща й. Обяснението задоволи любопитството на Дрейсън. Той не се безпокоеше да получава инструкции от непознат човек. Все пак, на няколко пъти очудено коментира факта, че Албърт е позволил на Алесандра да се подписва със собствените си инициали като негов представител. Дрейсън изрази желание да се срещне с нейния почетен роднина, но Алесандра набързо му отговори, че напоследък Чичо Албърт живее уединено и няма да допусне чужди хора в дома си. Откакто се е преместил в Англия, той смятал, че посещенията само нарушават спокойните му ежедневни занимания. Тъй като Дрейсън вземаше щедра комисионна за всяка поръчка, която представаше на застрахователните агенти, а срещата с Чичо Албърт беше под въпрос, посредникът не намери за нужно да спори с принцесата. Щом като Албърт не желая да се срещнат. Нека бъде така. Последното нещо, което Дрейсън искаше да направи, бе да отблъсне клиента си. Той реши, че Албърт е просто един ексцентричен човек. След вечерята те се върнаха в салона, където Фленаган поднесе на Дрейсън чаша порто. Алесандра седна на канапето с лице към госта, и изслуша няколко забавни истории за посредниците, които работеха на лондонската борса. Как би искала да види с очите си залата, облицована в бляскаво дърво и местата, където агентите осъществяваха сделките си? Дрейсън ни разказа за един странен обичай, който водел началото си от 1710 година. Докато господата сърбали питиетата си в клубовете, един от келнерите се качвал на нещо, което много приличало на Амвон и с ясен и силен глас прочитал вестниците. Тъй като не се допускаха жени на лондонската борса, Алесандра трябваше да се задоволи само с представата за събитията, която успя да се изгради от думите на Дрейсън. Колин се прибра в къщи точно когато Дрейсън довършваше питието си. Той хвърли пелерината си на Фленаган и влезе в салона. Но щом съзря госта, се закова на място. Алисандра и Дрейсън веднага се изправиха и тя ги представи един на друг. Колин знаеше кой е Дрейсън и беше много впечатлен, защото посредникът бе добре известен сред търговските среди. Считаха го за финансов гений и Колин му се възхищаваше. В безмилостния бизнес на пазара Дрейсън бе един от малкото посредници, които поставяха интересите на клиентите си над собствената си изгода. Беше наистина почтен а според Колин това беше забележително качество за един посредник. Да не би да съм прекъснал важна среща, попита той. Вече свършихме нашата работа, отвърна Дрейсън. За мен е удоволствие да се запозная с вас, сър, продължи той. Следя развитието на вашата компания и моля да приемете поздравленията ми. Да увеличите броя на корабите от 3 на 20 и то само за 5 години е наистина внушително, сър. Колин кимна и рече със съдружника ми се опитваме да устоим на конкуренцията. Мислите ли да предложите акции на външни лица, сър? Самият аз бих проявил интерес да инвестирам в такова разумно предприятие. Коли носети болезнено штракане в крака. Премести тежеста на другия си крак, трепна от болката и поклати глава. Искаше му се да седне, да вдигне ранения се крак и да пие, докато болката отихне. Нямаше, обаче, намерение да си огажда, затова пристъпи отново и се облегна на канапето. Направи усилие да върне мислите си към разговора с Дрейсън. Акциите на Emerald Shipping Company са разделени на половина между мен и Натан. Не сме заинтересовани външни лица да притежават акции. Ако някога промените мнението си, надали. Дрейсън кимна и рече. Принцеса Алесандра ми обясни, че вие ще и бъдете настойник временно, докато семейството ви е болно. Така е, това е голяма чест за вас. Дрейсън спря, за да се усмихне на Алесандра. Пазете я, сър, тя е рядко съкровище. Алесандра се смути от хвалебствените думи, но вниманието й бе привлечено от въпроса на Дрейсън, който искаше да се осведоми за състоянието на сър Уилемшир. Току-що го видях, отвърна Колин. Наистина е бил твърде болен но сега вече се съвзема. Алесандра не можа да прикрие изненадата си. Ти не, обърна се тя към Колин, но млъкна веднага. Мислеше да нападне Колин за това, че не й бе повярвал и всъщност се бе опитал да уличи баща си в лъжа. Намираше поведението му за безсрамно, но смяташе, че личните отношения не бива да се обсъждат пред деловите партньори. Колкото и да бе обидена, Алесандра нямаше намерение да нарушава това свещено правило. Какво аз? Попита Колин и по усмивката му личеше, че се досетил за мислите на Алесандра. Тя запази спокойствие, но погледът ти бе станал студен. Ти не си стоял много време при родителите си, нали? Болестта може да е заразна, обясни тя на Дрейсън. Може би, отвърна Колин, като едва сподавеше смеха си. Алесандра не му обърна внимание и продължаваше да гледа Дрейсън. Преди няколко дни Братът на Колин беше на гости при баща си за около час-два и сега той и скъпата му жена са болни. Можех да го предупредя, разбира се, но бях излязла да яздя и когато се върнах, Кейн вече си беше отишъл. Дрейсън изрази съчувствието си за сполетялата ги беда. Алесандра и Колин го изпратиха до вратата. Ако ви е удобно, ще мина след три дни, принцесо, за да подпишете документите, рече посредникът и си тръгна. Колин затвори вратата след него. Обърна се и видя Алесандра, вперила поглед в него с ръце на хълбоците. «Дължиш ми извинение», заяви тя. «Така е. Как? Как можа?» Гневът не й позволи да се доискаже. Колин се усмихна. «Така е», повтори той. «Наистина не ти повярвах, че баща ми и брат ми са толкова болни, че не могат да се грижат за теб. Трябваше да се убедиш сам, нали?» Той не обърна внимание на сърдития и тон, Признавам, мислех си, че това е добре скроен план. Смятах да доведа баща си тук. С каква цел? За да ме освободи от теб, Алесандра. Тя се опита да прикрие на ранените си чувства. Съжалявам, че престоят ми ти създава главоболия. Той въздъхна и рече: Не трябва да го приемаш като лична обида. Затрупан съм с работа и нямам време да играя ролята на настойник. Преди тя да му каже, че наистина приема думите му като лична обида, Колин се обърна към иконома. Фленаган, донеси ми нещо за пиене, и да е горещо. Навън е страхотен студ. Пада ти се, подхвърли тя. Някой ден подозрителната ти натура ще ти докара беля на главата. Той се наведе напред така, че лицето му беше само на няколко сантиметра от нейното. Подозрителната ми натура, принцесо, ми е помогнала да оцелея. Тя не разбра смисъла на думите му не й харесваше навъсеното изражение на лицето му и реши да го остави на мира. Обърна се и тръгна по стълбите. Колин я последва. Чуваше я, че си мърмори нещо под носа, но не успя да долови отчетливо думите й. Беше твърде разсеян, за да обърне внимание на забележките й. Колин усилено се опитваше да пренебрегне елегантното поклащане на бедрата й. Не искаше да си признае колко очарователни му се струват сексапилните и задни части. По въздишката, която чу зад гърба си, Алесандра разбра, че той върви по дира без да се обърне, тя го попита. Ходи ли до Кейн или повярва на баща си, че и брат ти е болен? Да, ходих. Тя се завъртя в бесена, като едва не се блъсна в него. Не сваляха поглед един от друг. Алесандра забеляза загара на лицето му, волевата извивка на устните и изкрящите зелени очи, които игриво се усмихваха. Той пък бе очарован от привлекателните лунички по носа й. Алесандра пропади нежеланите мисли. Целият си в прах колин и вероятно смърдиш като коня си. Трябва да се окъпеш. Тона ти определено не му допадна. А ти трябва да престанеш да ме гледаш свирепо. Отвърна той със същия рязък тон. Не бива да се отнасяш с неуважение към настойника си. Тя нямаше готов отговор на думите му. Освен това Колин временно беше нейн настойник и тя наистина трябваше да се държи почтително. Не искаше да се помири с него обаче и то защото той не криеше недоволството си от нейния престой. Брат ти по-добре ли е? Напротив, много е зле. Отвърна той закачливо. Нима не обичаш Кейн? Разбира се, че го обичам. Засмя се той. Тогава защо се радваш, че е болен? Защото това означава, че няма нищо общо с плановете на баща ми. Тя поклати глава, обърна се и изкачи на бързо останалите стълби. Жена му как се чувства? Провикна се през рамо Алесандра. По-добре от Кейн. Слава Богу, че малката им дъщеричка не се е заразила. Стърн я е отвел в провинцията. Ко е Стърнс? Техният иконом, който играе в момента ролята на говернантка. Кейн и Джейт ще останат в Лондон, докато се възстановят. Майка ми се е поуправила, но сестрите ми все още се чувстват неразположени. Чудно как и ти не си се разболяла. Алесандра не го погледна. Знаеше, че е отговорна и не й беше приятно да си го признае. Честно казано, сега като помисля малко се сещам, че на път за Англия се бях поразболяла. Кейн те нарича чумата. Рече пресмях Колин. Тя се обърна пак към него и вдигна поглед. Не съм го направила умишлено. Той наистина ли ме обвинява? Да излага я той нарочно, за да я подразни. Раменете й хлътнаха. Надявах се утре да се преместя в дума на брат ти. Няма да стане. И сега не можеш да се отървеш от мен, нали? Очакваше той да намери по-галантен отговор. Все пак един благороден мъж би излагал само и само, за да бъде по очтив Да, Алесандра, не мога да се отърва от теб. Тя го погледна кръвнишки в бесена от откровеността му. Би могъл да се примириш с ситуацията и да се опиташ да бъдеш по-любезен. Тя забърза по коридора и влезе в кабинета му. Колин се облегна на вратата, наблюдавайки я как си събира документите от масичката до камината. Нали не ми се сърдиш, че не ти повярвах за болестта? Тя замълча и после попита. Баща ти спомена ли нещо за обстоятелствата, в които се намирам? Страхът в очите и го изненада. Не му беше до дълги разговори. Тя видимо си отдъхна с облегчение. Но ти ще ми кажеш, нали? настоя той с тих и спокоен глас. Предпочитам баща ти да обясни, противопостави се тя, сякаш Колин току-що и се беше развикал. Той не може, трябва ти да го сториш. Е, добре, тогава ще ти кажа. Пречиш на Фленаган, добави тя с явно облегчение, че са прекъснали разговора им. Принцесо, имате посетител. Нил Пери, граф Харгрив, ви чака в салона, за да говори с вас. Какво иска? Намеси се Колин. Нил е по-големият брат на Виктория, обясни Алесандра. Тази сутрин му изпратих бележка, с която го помолих да ми се обади. Колин отиде до бюрото и се облегна на него. Той знае ли, че имаш намерение да го разпиташ за сестра му? Алесандра подаде на Фленаган документите, помоли го да ги остави в стаята й и се обърна към Колин. Не съм споменала нищо за целта на срещата. Тя побърза да излезе от стаята, преди Колин да я смъмри за хитростта й без да обърне внимание на опитите му да я върне. Алесандра тръгна по коридора към стаята си. Беше си направила списък с въпроси към Нил и не и се искаше да ги забрави. Списъкът се намираше на нощното и шкафче. Тя го взе с гъна го на две, усмихна се на Фленаган, който оправяше завивките на леглото й и се втурна надолу по стълбите. Фленаган изрази желание да обяви пристигането й, но тя не му позволи. Нил стоеше в средата на салона. Когато Алесандра слезе, той се обърна и се поклони ниско. Тя му отвърна с реверанс и каза: Много съм ви благодарна, че се отзовахте толкова бързо. Вие споменахте, че въпросът, по който желаете да говорим, е изключително важен, принцесо. Срещали ли сме се преди? Сигурен съм, че ако е така, бих си спомнил за вас. Алесандра предположи, че братът на Виктория се старае да бъде очарователен, но усмивката му бе по-скоро подигравателна. Граф Харгрейв беше само с 4-5 см по-висок от нея и стоеше толкова сковано, сякаш дрехите му бяха колосани. Единствената прилика, която Алесандра успя да открие между него и Виктория, беше цветът на очите, един и същ нюанс на кафяво. Виктория бе наследила приятните черти на семейството. Носът и бе къси правилен, а този на Нил, дълъг като клюн и невероятно тънък. Алесандра намираше графа за изключително непривлекателен, а гъгнивият му глас я дразнеше. Тя си напомни, че външният вид нищо не означава, но се молеше Нил да има благия характер на сестра си. Надяваше се, че не е толкова придирчив, колкото изглежда. Седнете, моля. Бих искала да обсъдя с вас нещо, което лично ме засяга и моля за вашето снисхождение да ми отговорите на няколко въпроса. Нил кимна разбиращо и прекоси стаята. Той изчака Алесандра да заеме мястото си на канапето и седна на стола до него. Скръсти крака и сложи ръце на коляното си. Тя забеляза, че ногтите му са прекалено дълги за един мъж, но за това пък безупречно поддържани. Никога не съм идвал в тази къща, рече Нил, като огледа стаята и добави с презрителен тон. Чудесна е, но доколкото знам е дадена под наем. Така е, съгласи се Алесандра. Не е ли прекалено малка? Винаги съм си мислил, че една принцеса заслужава по-удобно жилище. Нил беше сноп. Думите му предизвикаха неприязан у Алесандра. Той обаче беше брат на Виктория и Алесандра се нуждаеше от помощта му, за да открие приятелката си. На мен ми харесва тук. Отбеляза тя, полагайки усилия тонът и да бъде приятен. А сега, сър, бих искала да поговорим за сестра ви. Усмивката му веднага изчезна. Сестра ми не е тема за дискусии, принцесо. Надявам се да промените мнението си, възрази Алесандра. Запознах се с Виктория миналата година. Беше се разболяла по време на пътуването си и отседна при мен в манастира Холи Крос. Случайно да е споменавала за мен, Нил поклати отрицателно глава. Рядко си говорим с сестра ми. Нима, Алесандра не можа да скрие очудването си. Нил въздъхва шумно и пресилено. Виктория и мама живееха заедно. Аз и имам собствен дом. Добави той с известно самохвалство. Естествено сега, когато Виктория е Бог знае къде, мама се премести при мен. Той взе да потупва коляното си с пръсти. Нетърпението му беше очевидно. Съжалявам, ако ви е трудно да говорите за това, но аз съм много загрижена за Виктория. Не вярвам, че би могла да избяга и да се омъжи. Не се безпокойте за нея. Тя не го заслужава. Не разбирам грубото ви отношение. Виктория може да е в беда. А аз не разбирам вашето отношение, принцесо. Отскоро сте в Англия и не сте наясно какво може да направи един скандал с нечие общественото положение. Безразсъдните постъпки на Виктория едва не разсипаха майка ми. За първи път от 15 години насам тя не бе поканена на прием в семейство Ашфорд. Унижението, което трябваше да понесе, я разболя и тя не се вдигна от леглото цял месец. Сестра ми унищожи всичко. Тя е и винаги е била глупачка. Имаше възможност да се омъжи за когото си иска. Познавам поне трима благородници, чието предложения тя отхвърли. Виктория винаги е мислила само за себе си. Докато мама се тревожеше и се опитваше да й намери подходящ съпруг, Виктория се измъкваше през задната врата, за да се срещне с любовника си. Алесандра се помъчи да овладее яда си. Но не можете да твърдите това със сигурност, възрази тя. А що се отнася до скандала? Нил не я изчака да довърши и измърмори с негодование. Очевидно не ви е грижа за скандала. Нищо чудно, че сте се сприятелили с сестрами. За какво намеквате? Живеете под един покрив снеженен мъж. Вече се носят слухове. Алесандра поеда дълбоко въздух, за да не избухне и попита и какви по-точно са тези слухове. Някои казват, че сър Холбрук е ваш братовчет, а други смятат, че ви е любовник. Тя изпусна списъка с въпросите в скута си и скочи от мястото си. Сестра ви почти не ми е говорила за вас и сега разбирам защо. Вие сте достоен за презрение, Нил Пери. И ако не бяхте и разтревожена за благополучието на Виктория, бих ви изхвърлила веднага от тук. Аз ще се погрижа за това вместо теб. На прага стоеше Колин, облегнат на вратата, с небрежно скръстени ръце. Изглеждаше спокоен, но очите му. Очите му издаваха гнева, който бушуваше в него. Алесандра никога не бе го виждала толкова ядосан и потрепера от страх. Нил беше стъписал от намесата на Колин. Бързо се съвзе, неловко свали крака си и се изправи. Ако знаех истинската причина за моето посещение, никога не бих дошъл тук, Довиждане, принцесо. Алесандра не отговори на Нил, защото не можеше да свали поглед от Колин. Имаше странното чувство, че Колин се готви за скок. Усещането й се оправда. Фленаган отвори вратата и Колин веднага застана до иконома. Изражението на лицето му бе невъзмутимо и Нил не предполагаше, че Колин ще изпълни заканата си. Само ако веднъж беше мигнала, Алесандра щеше да изтърве тая гледка. От устата на Нил излезе само някакъв писък на възмущение, който наподобяваше квичене на прасе, изпаднало в беда. Колин сграбчи Нил за врата и за колана на панталоните му, вдигна го във въздуха и го изхвърли навън. Нил се приземи в кълта. Алесандра въздъхна тежко, прихвана роклята си и се затича към външната врата. Преди Фленаган да затвори вратата, тя успя да зърне граф Харгрейв, проснат на улицата. Алесандра се обърна и се намери лице в лице с Колин. И какво ще правя сега? Съмнявам се, че Нил ще дойде пак след начина, по който го изхвърли. Той те обиди, а аз не мога да позволя това. Но той трябваше да отговори на въпросите ми. Той свира мене. С нервен жест АЛЕСАНДРАТ прокара пръсти по косата си. Къде ми е списъкът? Кой списък, принцесо? Попита Фленаган. Списъкът с въпросите, които имах намерение да задам на Нил. Тя се втурна обратно в салона, наведе се и намери листа под канапето. Фленаган и Колин я наблюдаваха. Принцеса Алесандра е твърд поддръжник на списъците Милорд. Отбеляза Фленаган. Колин не обърна внимание на тая информация. Той смръщено изгледа Алесандра, когато тя мина покрай него и се качи по стълбите. Няма да ти позволя да каниш Пери тук, Алесандра извика той, все още в бесен от високомерните злостни забележки на Нил. Разбира се, че пак ще го поканя. Отвърна тя през рамо. Щом си ми настойник този дом е и мой. Колин трябва да разбера дали с Виктория всичко е наред и ако това означава да се съобразявам с ужасния и брат, така и ще направя. Колин се обърна към иконома и му нареди. Не го допускай вкъщи, разбрали? Разбира се, милорд. Наш дълг е да пазим принцесата от клеветници. Алесандра се бе качила вече на площадката и не чу нито заповедта на Колин, нито съгласието на Фленаган. Чувстваше се крайно изтощена от поведението на мъжете като цяло и на Нил Пери в частност. Изключи за момента от съзнанието си брата на Виктория, а утре щеше да реши какво да прави по-нататък. Валена чакаше господарката си в спалнята. Тя и Фленаган бяха преместили багажа на Алесандра от стаята на Колин в съседната спалня. Алесандра седна на леглото и си хвърли обувките. Май ще се наложи да останем тук още няколко дни, Валена. Куфарите ви пристигнаха, принцесо. Да подреди ли багажа? Утре ще има достатъчно време. Знам, че още е рано, но сякаш ми се иска да си легна. Няма нужда да ми помагаш. Валена излезе от стаята. Алесандра започна бавно да се приготвя за лягане. Чувстваше се прекалено уморена от днешните срещи. Разговорите с приятелите на баща й и прекрасните думи, казани за него я бяха натъжили, и тя почувства липсата на двамата си родители. Може би Алесандра щеше да овладее настроението си, ако Нил Пери не бе се оказал толкова себичен и коравосърдечен човек. Искаше и се да му се развика и да му каже, че трябва да е благодарен за той, че има майка и сестра, които да обича. Но Пери едва ли щеше да я разбере, защото и той беше като много други, които считаха семейството за даденост. Алесандра се отдаде на самосъжаление. Нямаше кой да се грижи истински за нея. Коли ни беше дал да разбере, че тя е само една натрапница, настойникът и който беше много по-мил и разбран от сина си, вероятно също я смяташе за натрапница. Как и се искаше майка и да е тук. Семейните спомени не можеха да я успокоят, караха я да чувства болезнено самотата си. Малко по-късно тя си легна, мушна се под завивките и плака, докато накрая заспа. Събуди се посред нощ в същото отчаяно настроение и отново избухна в плач. Колин е чу. Той също си беше легнал, но не можеше да заспи. Парещата болка в крака го държеше буден. Риданията на Алесандра едва-едва се чуваха, но Колин познаваше обичайните шумове в къщата. Той отметна завивките и скочи от леглото. Беше стигнал вече до средата на стаята, когато осъзна, че е съвсем гол. Навлече на бързо панталоните, хвана дръжката на вратата и изведнъж спря на място. Искаше му се да успокои Алесандра и все пак се чувстваше неловко, защото я е бе чул да плаче. Приглушените стонове му подсказваха, че Алесандра не желае никой да узнае за нейното състояние и той знаеше, че не трябва да нарушава уединението й. Подяволите, промърмори на себе си Колин. Не знаеше какво да прави. Обикновенно не беше толкова нерешителен. Инстинктите му го потикваха да стои на страна от Алесандра. Тя бе едно осложнение в живота му, с което той не бе още готов да се справи. Обърна се и се запъти обратно към леглото. Най-накрая призна истината пред себе си. Той не само спестяваше на Алесандра неловкото положение, но просто я предпазваше от собствените си похотливи намерения. Тя лежеше в леглото си, вероятно облечена в прозрачна нощница и, по дяволите, ако той се приближи до нея, щеше да му се прииска да я докосне. Колин скръцна със зъби и притвори очи. Ако онова непорочно създание в съседната стая имаше и най-малка представа за неговите мисли, щеше да накара охраната си да дежури денонощно край леглото й. Господи, как я желаеше! Звезда, звезда, звезда! Той уби една уличница. Това бе грешка. Не можеше да се почувства удовлетворен. Липсваха възбудата и жаждата за неограничена мощ. Дни наред, той размишляваше върху проблема, докато намери подходящо обяснение. Еуфорията го обхващаше само след задоволителен лов. Тя бе лесно достъпна и, въпреки че писъците и го възбудиха, все пак усещането не беше същото. О, не, хитростта да измисли изкусна примамка и прелъстяването на невинните, това беше пътят към истинското удоволствие. А тази беше порочна уличница. Тя не заслужаваше да бъде погребана като другите. Той я е захвърли е дефилето и я е остави на дивите зверове. Имаше нужда от истинска дама. Звезда, звезда, звезда. На утрин, когато Алесандра слезе на долния етаж, Колин бе вече излязал. Фленаган и Реймънд седяха до нея на масата, докато тя подреждаше големия куп от покани, пристигнали сутринта. Стефан спеше тъй като беше стоял на стража през нощта. Алесандра не смяташе за нужно да се дежури през нощта, но Реймънд, който бе по-възрастния от двамата телохранители, не искаше да се вслуша в мнението й. Реймънд настояваше винаги да има някой на пост в случай на беда и тъй като той е поел отговорност, тя наистина трябва да му позволи да върши работата си, както той намери за добре. Но вече сме в Англия, напомни му тя. «Генералът няма да отстъпи лесно», възрази Реймънд. «Може още със следващия кораб да изпрати свои хора тук». Алесандра се отказа да спори с него и съсредоточи вниманието си върху поканите. «Удивително е как толкова много хора са разбрали, че вече съм в Англия», рече тя. «Не съм изненадан». Намеси се в Ленаган. Месарят казал на готвача, а готвача ми каза, че доста сте развълнували духовете. «Боя се, че поради ви тук», Името ви е станало обект на клюки, но все пак приказките не са тъй злостни поради факта, че имате лична прислужница и двама телохранители. Е, разбира се, носят се някакви глупави слухове, че... Алесандра тък му вадеше някакво писмо от един плик, но като чу думите на Фленаган спря и вдигна поглед към иконома. Какви са тези глупави слухове? Говори се, че вие с господаря сте роднини, обясни Фленаган. Хората мислят, че Колин е ваш братовчет. Същото каза и Нил Пери. Но той намекна, че някои смятат Колин за мой любовник. Фленаган бе ужасен от думите й, но Алесандра се протегна и го потупа по ръката. Не се притеснявай. Хората вярват в това, в което им се иска да вярват. Горкият Колин. Той едва понася престоя ми тук, а ако разбере, че го смятат за мой братовчет, Бог знае какво би направил. Как можете да говорите така? Възмути се Фленаган. Милор, е щастлив, че сте тук. Впечатлена съм, Фленаган. От какво принцесо? От неподправената искреност, с която току-що каза най-безбожната лъжа. Тя се усмихна и чак тогава Фленаган се разсмя. Е, той би се радвал повече на присъствието ви, ако не беше толкова заед с четоводните книги. Поправи се Фленаган. Алесандра предположи, че прислужникът се опитва да спаси репутацията на господаря си. Тя им разбиращо и се върна към задачите си. Фленаган настойчиво предложи помощта си и тя му възложи да поставя нейния печат върху пликовете. Гербът й беше изключително необичаен. Фленаган не беше виждал подобно нещо. Гербът представляваше ясно очертание на замък, а на върха на една кола беше кацнала птица, наподобяваща орел или сокол. Този замък има ли име принцесо? Попита Фленаган. Заинтригуван от изумителната рисунка върху печата. Казва се Stoneheaven. Там са се оженили майка ми и баща ми. Алесандра отговаряше на всички въпроси, които й задаваше Фленаган, аж изнерадостното му държание повиши настроението й. Той не повярва на ушите си, когато чу, че Алесандра притежава не един, а два замъка и изражението на лицето му я накара да избухне в смях. Той наистина беше очарователен човек. Работиха заедно цялата сутрин, но когато удари един часа, Алесандра се качи в стаята си да се преоблече. Каза на Фленаган, че очаква посетители и иска да изглежда възможно най-добре. Фленаган не смяташе, че е нужно принцесата да се преоблича. Беше невъзможно да стане по-красива от това. Звезда, звезда, звезда. Колин се прибра в къщи в седем вечерта. Беше скован и раздразнен от дългото седене на бюрото си в канцеларията на компанията. Носеше под мишница дебелите си счетоводни книги. Реймънт отвори вратата, защото Фленаган седеше отпуснато на стълбите, които водеха към горния етаж. Икономът имаше ужасен вид. «Какво става с теб?» попита Колин. Фленаган излезе от вцепененото си състояние и се изправи. «Днес имахме високо поставени посетители, а принцесата не ме предупреди. Не я обвинявам. Разбира се», защото тя наистина ми каза, че очаква гости, но аз не знаех точно кои и той дойде със своите придружители. А аз разлях чая, приготвен от готвача. След като той си тръгна, на вратата се появи някакъв пристанищен работник. Помислих, че е дошъл да проси, но принцеса Алесандра ме чула, докато му казвам да отиде до задния вход, където готвачът ще му даде нещо за ядене. Тя веднага се намеси, като каза, че е очаквала този човек. И знаете ли, милорд, тя се отнесе със същото уважение към него, както и към другия. Кой другия? Фленаган. Попита Колин, опитвайки се да схване смисъла на обърканите обяснения на прислужника си. Принц регента. Той беше тук. О, проклет да съм. Фленаган седна пак на стълбите и продължи. Ако Чичо Стърнс разбере за моя позор, ще ми откъсне ушите. Какъв позор? Разлях чая върху сакото на принц регента. Браво! Окоръжи го Колин. Ще ти увелича заплатата веднага, щом мога да си го позволя. Фленаган се усмихна. Беше забравил за силната ненавист, която господарят му изпитваше към принц регента. Бях доста смутен от присъствието му. Добави Фленаган. Но принцеса Алесандра се държеше така, сякаш нищо необичайно не се бе случило. Тя го посрещна с достоинство и достолепие, а неговата обичайна надменност бе изчезнала, и той се държеше като глупаво малко момче. Очевидно принцесата много му харесваше. На площадката се появи Алесандра. Колин вдигна поглед към нея. И веднага се начумери. Дъхът му спря. И той усети някаква тежест в гърдите. Тя изглеждаше несравнимо красива. Беше облечена в сребристо бяла рокля, която при всяко движение проблясваше на светлината. Кройката не беше много предизвикателна, но все пак деколтето откриваше макар и малка част от прекрасна плът. Косата й бе прихваната с тънка бяла панделка, която се губеше в буклите, а по врата й се виеха малки кадрави кичурчета. Алисандра изглеждаше поразително красива. Всяко мускулче от тялото на Колин трепна при вида на тази прекрасна гледка. Искаше му се да я грабне на ръце, да я целуне, да й се наслади. Къде по дяволите си мислиш, че отиваш? попита той грубо. Дневният му тон прикриваше сладострастното му желание. Или поне така се надяваше. Очите й се разшириха при враждебните нотки в гласа му. На опера, отвърна тя. Принц Регента настоя да ползвам ложата му тази вечер. Ще взема Реймънд със себе си. Никъде няма да ходиш. Алесандра отряза я Колин. Принцесо, нали не очаквате от мен да вляза в операта и да седна до принц Регента? продума Реймънд с жаловит глас, не присъщна такъв едър и страховит мъж. Той няма да бъде там, Реймънд. Успокой го тя. И все пак не мога да вляза вътре. Не би било редно. Ще ви чакам отвън до каретата. Никъде няма да ходиш без мен, нареди Колин и за да бъде по-убедителен погледна заплашително Алесандра. На лицето играеше усмивка. В този момент той осъзна, че тя не е имала намерение да завлече Реймънд вътре в операта а само хитро да го използва за постигане на собствената си цел. Побързай да се преоблечеш, Колин, не трябва да закъсняваме. Мразя да ходя на опера. Отвърна той, сякаш беше малко момче, което се оплаква, че трябва да се изяде зеленчуците. Но тя не изпитваше и най-малко съчувствие към него. Алесандра също не обичаше опера, но нямаше намерение да си признае това пред него. Тогава той щеше да си остане вкъщи, а тя не можеше да обиди принц-регента, като откаже да ползва ложата му. Съжалявам, Колин. Ти току-що ми обеща да отидем. Така че побързай. Алесандра повдигна крайчеца на роклята си, слезе по стълбите. Фленаган я наблюдаваше с отворена уста. Когато мина покрай него, Алесандра му се усмихна. Тя върви като принцеса, прошепна Фленаган на господаря си. Колин се усмихна и каза. Тя е принцеса, Фленаган. Неочаквано усмивката му изчезна. Деколтето на роклята беше по-дълбоко, отколкото бе предполагал. Когато се доближи до Алесандра, той видя извивката на гратай. й. «Ще трябва да си смениш роклята преди да отидем където и да е», заповяда Колин. «Защо?» Той промърмори нещо под носа си. «Тази рокля е твърде, съблазнителна. Нима искаш всички мъже да вперят поглед в теб. А мислиш ли, че ще го направят?» Естествено, дявол да го вземе. Тя се усмихна и рече. «Чудесно, искаш да привлечеш вниманието им. Не вярваше той на ушите си. Разбира се, че искам. Забрави ли, че си търся съпруг? Ядосано отвърна тя. Отивай да се преоблечеш. Ще си оставя пелерината отгоре. Тръгвай. По време на разгорещения спор в Ленаган, въртеше глава тук към Алесандра, тук към Колин, докато накрая го заболя врата. Държанието ти е смешно, каза Алесандра, и си ужасно старомоден. Аз съм ти настойник – и ще се държа както сметна за добре. Колин бъди разумен, навалена и отне много време и труд, докато оправи всички гънки. Той не я остави да довърши. Губиш си времето. Тя поклати глава. Нямаше намерение да се предава, независимо от заплашителния му тон. Той пристъпи към нея и преди Алесандра да разбере какво става, Колин сграбчи курсажа на роклята и се опита да го дръпне до брадичката й. Всеки път, когато сметна, че роклета ти има нужда от нагласене, ще я хвана и ще я дръпна така, без значение къде се намираме. Отивам да се преоблека. Крайно време беше. Веднага щом той я е пусна, Алесандра се обърна и хукна на стълбите нагоре. Ти си един ужасен човек, Колин. Той не обърна внимание на обидата. Беше постигнал това, което искаше и това бе най-важното. Проклет да е, ако позволи на уния лешояди да й отправят влюбени погледи. Не му отне много време да се измие и да облече официалните си дрехи. След по-малко от 15 минути той беше вече долу, но на нея и беше нужно повече време. Когато тя отново се появи, Колин тък му идваше от трапезарията с нехайна походка, захапал една зелена ябълка. Щом я зърна, той се спря, измери с поглед курсажа на роклята й и кимна одобрително. Сетни се усмихна с задоволство. Тя си мислеше, че той вероятно тържествува от победата си. Очевидно, Колин намираше тази зелена рокля за много подходяща, каквото всъщност не беше. Деколтето беше дълбоко и остро, но Алесандра предвидливо го бе прикрила с парче дантела, за да на настойника си. Тя избра тази рокля не с цел да предизвика Колин, а просто защото Валена все още не бе успяла да изглади другите й дрехи. Колин изглеждаше изключително елегантен. Черният цвят му отиваше. Той си оправеше бялата колоса на яка като в същото време ядеше лакомо ябълката си. Беше невероятно привлекателен. Сакото бе опънато върху широките му рамене, а плътно прилепналите панталони подчертаваха мускулестите му бедра, които не обегнаха от погледа на Алесандра. Колин бе потънал в мисли почти през цялото време на път за операта. Скръстила ръце в скута си. Алесандра седеше срещу него в малката карета. Краката му я притискаха в един от аглите и в тъмнината размерите му изглеждаха далеч по-заплашителни, както между впрочем и мълчанието му. Не знаех, че сте приятели с принца регента, продума той. Не сме приятели. Просто днес се запознах с него. Фленаган ми каза, че принцът е очарован от теб. Тя поклати глава. Той е впечатлен от това каква съм аз, а не коя съм аз. В смисъл, тя въздъхна и отговори. Това беше официална визита, Колин. Принцът дойде, защото аз съм принцеса. Той не ме познава лично. Сега разбрали? Колин кимна и продължи. По-голямата част от отбраното общество ще те приеме, защото знае каква си, Алесандра. Радвам се, че разбираш лицемерието на такива приятелства. Това показва зрялост в твоите разсъждения. Зрялост? Не. Това показва цинизъм. И това също. Усмихна се Колин. За няколко минути настъпи мълчание. Хареса ли ти? проговори Колин. Кой? Принцът. Не го познавам достатъчно добре, за да си изградя мнение. Не дей да го усукваш, Алесандра. Кажи ми истината. Опитвах се да бъда дипломатична. Отвърна тя. Но ще ти отговоря честно. Не ми допадна особено. Сега доволен ли си? Да. С отговора си ти доказа, че имаш правилна преценка за хората. Вероятно принцът е добър човек. Възрази тя, защото се почувства виновна заради признанието си не е добър. А ти защо не го харесваш? Той наруши думата си. Едно обещание, което бе дал на съдружника ми, обясни Колин. Принц регента се грижеше за голяма сума пари, които принадлежаха на Сара, жената на Натан, но след известно време той реши да ги задържи за себе си. Това беше крайно непочтено. Това е безсрамно, съгласи се Алесандра. А ти защо не хареса принца? Той изглеждаше толкова. Самодоволен, призна тя. Колин изръмжа. Той е. Спря, за да не употреби грубата дума, която си мислеше, и я замени с друга. Самонадеян глупак. Каретата спря рязко пред кралската опера. Без да снеме поглед от Колин, Алесандра сложи белите си ръкавици и рече. Никога не бих го допуснала в къщата ти, ако знаех какво е причинил на съдружника ти. Приеми моите извинения, Колин. Твоят дом е твоята крепост, в която трябва да идват само приятели били го върнала от прага на дома ми. Тя кимна. Колин ни намигна, при което сърцето й започна лудо да подскача. Милостиви Боже, какъв чаровник беше той. Реймънд беше пътувал до кучияша. Той скочи и отвори вратата на каретата. Колин слезе и се обърна да помогне на Алесандра. Когато тя се облегна на ръката му, пелерината й се отвори. Дантелата, която бе пъхнала в курсажа, се размести и падна. Той я е улови във въздуха. Хвърли поглед към предизвикателното и деколте и я изгледа кръвнишки. Беше в бесен. Тя отстъпи назад и за малко не падна на земята. Колин я хвана, завъртяя с лице към каретата и мушна дантелата обратно в корсажа. Алесандра успя да надмогне унижението, като погледна Колин също тъй навъсено. Известно време не снемаха очи един от друг. Най-накрая Алесандра се предаде и му обърна гръб. Колин намести пелерината на раменете си, дръпна Алесандра до себе си и се запъти към стълбите. Струваше и се, че трябва да е благодарна, задето Колин не направи сцена и едва ли някой бе видял безмълвния им конфликт. Той бе застанал пред нея и никой от тълпата, влизаща в операта, не успя да види нищо. Да, трябваше да бъде благодарна, но не беше. Колин се държеше като старомоден глупак. Прекарвате прекалено много време над счетоводните си книги, сър, вие наистина трябва по-често да излизате. Тогава ще разберете, че роклята ми не е толкова неподходяща. Дори е прекалено скромна. Той изръмжа в знак на несъгласие, което определено не й се понрави. Прииска и се да се заяжда с него. Взели сте съвсем при сърце ролята на настойник, нали? Той продължаваше да държи ръката си на раменете й, докато се качваха по стълбите, а тя продължаваше да се опитва да се отскубне от него. Колин не се отказа от собственическото си държание и най-накрая тя се предаде. Алесандра, баща ми те е поверил в мои ръце. Няма значение дали това ми харесва или не. Аз съм твой настойник и ще се вслушваш в наставленията ми. Жалко, че не приличаш повече на баща си. Той е толкова внимателен и разбран човек. Не е зле да вземеш един-два урока от него. Когато престанеш да се обличаш като уличница, ще бъда по-разбран, обеща той въздишката й прозвуча като хълцане. Никой никога не се е осмелявал да ме нарече уличница. Колин не отговори на това, изпълнено с възмущение твърдение, но се усмихна. Дълго време не си проговориха. Придружиха ги до ложата на принц регента и те седнаха на местата си един до друг. Операта беше пълна, но Колин бе сигурен, че само Алесандра гледа представлението. Всички останали гледаха нея. Тя се правеше, че не ги забелязва. Колин беше изключително впечатлен. Тя изглеждаше толкова красива, когато е спокойна. Стойката й бе изправена и нито веднъж не отклони вниманието си от сцената. Но той видя ръцете й. Тя ги бе стиснала здраво в скута си. Колин се приближи и ги покри с едната си ръка. Без да го погледне, тя отвърна на жеста му. Стояха така до края на представлението. Бялата колоса на яка го подлудяваше. Идеше му да я махне, да вдигне крака на парапета, който беше над нивото на сцената и да затвори очи. Вероятно, сърцето на Алесандра би се разтоптяло от притеснение, ако той се осмели да се държи толкова безсрамно. Той, разбира се, нямаше да го направи, но как мразеше само цялата тая превзетост, свързана с добрия тон на поведение. Не му се седеше в ложата на принц Регента. Натан би ходил цяла седмица като градоносен облак, ако узнае за тази вечер. Съдружникът му ненавиждаше принца дори повече от Колин, защото благородният владетел бе измамил съпругата на Натан и бе присвоил наследството й. Ужасната опера не можа да подобри отвратителното му настроение. Колин притвори очи и се опита да пренебрегне непоносимите писъци, наподобяващи пеене, които идваха от сцената. Едва когато представлението свърши, Алесандра разбра, че Колин беше заспал. Тя се обърна да го попита дали му е харесала операта, но още преди да си отвори устата, той започна да хърка. Тя едва сдържа смеха си, с голямо усилие запази спокойствие. Операта наистина беше непоносима и дълбоко в себе си, тя съжали, че не бе спала, но време на цялото това мъчение. Но никога не би си признала пред Колин, защото знаеше, че той ще злорадства. Тя го смушка силно с лакът и Колин веднага се събуди. Наистина си невъзможен. Прошепна му Алесандра. Той се ухили сънливо и каза: Радвам се, ако е така. Просто беше невъзможно да го обидиш. Тя се отказа да се заяжда с него. Стана, наметна пелерината си и излезе от ложата. Колин я последва. Флоето беше претъпкано. Повечето от хората чакаха с нетърпение да погледнат отблизо Алесандра. Тя изведнъж се оказа заобиколена от благородници, които молеха да й се представят. Тя изгуби Колин сред тълпата но когато най-после го зърна, видя, че той бе заобиколен от жени. Една от тях, пишна, червено коса и с голямо деколте се облягаше на ръката му. Дамата облизваше непрекъснато горната си устна и приличаше на изгладняла улична котка, която току-що е намерила купичка със сметана. Явно апетитът й бе насочен към Колин. Алесандра се опитваше да обърне внимание на един благородник, който й говореше нещо и се бе представил като граф Еди Койси, но погледът и все се връщаше към Колин. Той изглеждаше много щастлив от вниманието, с което бе обсипан, и по някаква непонятна причина това вбеси Алесандра. Изведнъж е обля вълна на необяснима ревност. О, Боже, това беше най-ужасното чувство. Тя просто не можеше да понесе факта, че онази жена е сложила ръката си върху ръката на Колин. Алесандра бе отвратена повече от себе си, отколкото от Колин. Откакто бе пристигнала в Англия, тя се опитваше да се държи както подобава на една принцеса. Свещените думи на игуменката достоинство и благоприличие отекнаха в съзнанието й. Алесандра си спомни предупреждението на монахинята да се въздържа от спонтанни реакции. Тя бе посочила онези, които бяха причинили неприятности на Алесандра заради мигновените й решения. Принцесата въздъхна. Мислеше си, че ако отиде при Колин и избута ръката на унази ужасна жена – това би се считало за спонтанна реакция. Освен това знаеше, че още утре клюките ще я накарат да съжалява за постъпката си. Имаше чувството, че флоето ще се срути отгоре и. Все повече и повече хора се тъпчеха в малкото пространство, за да видят и да бъдат видени. Никой нямаше намерение да си тръгва. Тя отчаяно се нуждаеше от чист въздух. Извини се на господина, който я молеше да го приеме, като му разреши да изпрати писмо, и сетне бавно си, проправи път през тълпата към външната врата. Не се интересуваше дали Колин я е последвал или не. Излезе навън, спря се на първото стъпало, пое дълбоко въздух, макар и не толкова чист, и облече пелерината си. Каретата на Колин стоеше долу пред стълбите. Штом съзря Алесандра, Реймънд, който си правеше компания с кочияша, скочи веднага. Алесандра повдигна крайчеца на роклята си и бавно заслиза някой я сграбчи за ръката. Тя си помисли, че най-после Колин я е настигнал и се опита да се отскубне от желязната му хватка, като се обърна да му каже да не я стиска толкова. Не беше Колин. Непознатият, който държеше ръката й, бе облечен в черно. Носеше шапка, нахлупена до очите и Алесандра почти не виждаше лицето му. «Поснете ме!» – каза тя със заповеднически тон. «Трябва да се приберете вкъщи заедно с нас, принцесо!» Побиха е ледени тръпки. Мъжът говореше народния език. Тя разбра какво става и се опита да не изпада в паника. Отскубна се и побягна, но друг мъж я хвана отзад. Той я е стисна силно и болки преминаха по цялото й тяло, но тя бе прекалено разярена, за да им обърне внимание. Двамата похитители повлякоха Алесандра към сградата на операта от сянката на камената колона пред входа на операта се появи трети, който хукна надолу по стълбите, за да попречи на Рейманд да се намеси. Телохранителят се втурна да защити принцесата, удари си умрук мъжа. Но онзи само отстъпи назад и внезапно нападна Реймънд с нещо остро. Алесандра видя кръвта, която се стичаше по лицето на Реймънд и започна да пищи. Една ръка запуши устата и повече не се чу никакъв звук. Тя охапа силно нападателя. Той изрева от болка, завъртя Алесандра и се опита да я върже. Непрекъснато и повтаряше да не се съпротивлява, защото иначе ще я нарани. Обхвана я е ужас, не можеше да диша. Алесандра продължаваше да се бори отчаяно, решена на всяка цена да се отскубне от похитителя си и да отиде при Реймънд. Трябваше да помогне на Реймънд, иначе кръвта на горкия човек ще изтече и той може да умре, и то заради нея. О, Боже! трябваше да се вслуша в думите му, като и казваше, че хората на генерала може да я проследят. Трябваше да си остане в къщи, трябваше. И тогава чу гласа на Колин. Див и яростен вик, какъвто не бе чувала досега, прозвуча в тъмнината. Алесандра усети как някой изграбчи мъжа, който се бе вкопчил в нея. И го захвърли с главата напред към една от камените колони. Той падна на земята като гнила ябълка. Алесандра кашляше, като едва си поемаше въздух един от похитителите я хвана за ръката и я придърпа пред себе като щит, за да се предпази от Колин. Но Колин, разбрал намеренията му, скочи и удари мъжа в лицето. Всичко стана толкова бързо, че Алесандра само видя как шапката на нападателя и полетя в една посока, а той самият полетя по стъпалата надолу и се приземи с трясък в краката на Реймънд. В същото време Реймънд и последният от похитителите пристъпваха в кръг и се дебнеха. Телохранителят не снемаше поглед от проблясващия нож в ръката на противника си. Колин се приближи към тях. Мъжът се обърна, за да го нападне, но Колин изрита ножа, приближи се напред, сграбчи непознатия и му изви ръката. Коста изхрущя и този ужасен звук бе последван от болезнен писък. Но Колин не беше свършил още с жертвата си. Вдигна мъжа във въздуха и го блъсна в задницата на каретата. Алесандра слезе по стълбите ти чешком. Тя извади дантелената кърпичка от корсажа на роклята си, за да попие кръвта, шурнала от раната, която разсичаше дясната буза на Реймънд. Колин не беше сигурен дали няма да се появят и други нападатели, и затова според него Алесандра щеше да бъде в безопасност, чак когато се прибере вкъщи. Влиза и в каретата, Алесандра. Веднага гласът му беше пресипнал от гняв. Тя си мислеше, че той е разярен заради нея, зато и побърза да се подчини. Искаше да помогне на Реймънд. Сложи ръката му на раменете си, приведе се под тежестта на тялото му и му прошепна да се облегне на нея. Ще се оправя, принцесо, успокои Реймънд. Влизайте вътре. Тук е опасно за вас. Колин я е издърпа, вдигна я на ръце и почти я хвърли вътре в каретата. Сетне не се обърна да помогне на Реймънд който беше изгубил доста кръв и всеки момент щеше да припадне. Жалко, че телохранителят не бе в състояние да се грижи за принцесата, иначе Колин би останал да поразпита тия негодници, които се осмелиха да я нападнат. Колин изруга тихо и се качи в каретата. Кочияшът подсвирна на конете и те се понесоха в силен тръс. Алесандра седеше до Реймънд. Не мога да разбера, защо никой не се намеси да ни помогне. Прошепна тя не видяха ли, че сме в беда? Единствено вие бяхте излязла, принцесо. Отговори Реймънд и се притисна в единия ъгъл на каретата. Всичко стана толкова бързо. Защо бяхте сама? Телохранителят обърна поглед към Колин. Кърпичката, която придържаше върху раната си, бе станала червена. Той е нагласи и се обърна пак към Алесандра. Тя скръсти ръце и сведе глава. Вината е моя, продума принцесата. Бях притеснена, а вътре беше препълнено с хора. Исках да изляза на чист въздух. Трябваше да почакам. Дяволски права си. Трябваше да почакаш. Колин, моля те, не ми се сърди. Къде беше Хилман? Дявол да го вземе? Имаш предвид графа, на когото ме представи преди да ме напуснеш. Не съм те напуснал. Измърмори сърдито Колин. Графът те запознаваше със свои приятели, когато аз се обърнах да поздравя няколко делови партньори. По дяволите, Алесандра, щом си искала да излезеш, защо не накара Хилман да ме повика? Грубия ти тон няма да помогне. Поемам цялата отговорност за това, което се случи. Тя се обърна към Реймънд и рече. Реймънд, можеш ли да ми простиш? Трябваше да си остана в къщи. Изложих живота ти на опасност. Няма нужда да стоиш заключена за девет врати, Алесандра. Просто трябваше да не излизаш навън без мен. Прекъсна я Колин. Дори и да беше с мен, те пак щяха да ме нападнат. Възрази тя. Той я е погледна замислено и каза: Сега е време да ми обясниш всичко. Ще ти обясня, когато престанеш да ми крещиш. Той бе сменил тона, но очевидно тя беше много разстроена, за да забележи. Алесандра свали белите си ръкавици. Коли я наблюдаваше, как тя ги сгъна на четири и заповяда на Рейман да ги използва като превръзка, тъй като кърпичката бе напоена с кръв. Дявол да го вземе, Алесандра. Можеше да те наранят, както и теб, Колин. Отвърна тя. Реймънд има нужда от лекар. Щом се приберем вкъщи, ще изпратя в Ленаган да повика Уинтърс. Да не би Уинтърс да е личният ти лекар. Да. Алесандра, познаваш ли мъжете, които те нападнаха? Не. Поне, не по име. Но знам откъде са. Те са фанатици, подхвърли Реймънд. Алесандра не можеше да понесе смръщеният поглед на Колин. Тя се облегна назад върху една възглавничка и затвори очи. Тези мъже са от моята родина. Искат да ме върнат там. С каква цел? За да се омъжи за проклетия им генерал, отговори Реймонд. Извинете ме, принцесо, че използвах тази груба дума във ваше присъствие, но Айван наистина е проклет негодник. Тъй като бяха пристигнали в къщи, Колин трябваше да отложи останалите си въпроси за по-късно. Той отвори входната врата, извика Стефан и чак тогава позволи на Алесандра да слезе от каретата. Стефан излезе и се притича на помощ на Реймънд, а Колин прегърна Алесандра. Отне им повече от час, докато се погрижат за Реймънд. Лекарят на Колин живееше на три пресечки и за щастие тази вечер си бе вкъщи. Фленаган го доведе с каретата на Колин. Сър Уинтерс беше с побеляла коса, кафяви очи, приятен глас и отлични професионални качества. Той смяташе, че нападението е дело на разбойници. Никой не се опита да го убеди в обратното. Вече никое място в Лондон не е безопасно с всичките тия мошеници, които скитат по улиците. Трябва да се направи нещо и то много скоро, преди всички почтени хора да бъдат убити. Лекарят стоеше в средата на фоайето и хванал с ръка брадичката на Реймънд, изучаваше подробно раната на бузата му, като не преставаше да се оплаква за несигурността по лондонските улици. Колин предложи Реймънд да седне на масата в трапезарията. Фленаган донесе още свещи, за да може Уинтерс да вижда по-добре. Лекарят почисти раната с някаква воняща течност и я заши с черен конец. По време на болезненото мъчение, Реймънд дори не трепна. Алесандра трепереше вместо него. Тя седеше до телохранителя и когато Уинтърс заби иглата в плътта му, тя се протегна и стисна ръката на Реймънд. Колин стоеше на прага и наблюдаваше. Цялото му внимание бе приковано в Алесандра. Усещаше колко разтревожена е тя. Очите й бяха пълни със сълзи, а раменете й потреперваха. Колин едва се овладя да не отиде при нея, за да я успокои. Алесандра бе толкова нежна и жалостива, че Колин веднага почувства колко е уязвима. Тя шепнеше нещо на Реймънд, но Колин не можа да чуе нищо. Той пристъпи напред и, когато долови думите й, се закова на място. Алесандра обещаваше, че нищо повече няма да се случи на Реймънд. Казваше му, че Айван няма да бъде чак такъв ужасен съпруг и че след като е обмислила нещата, е решила да се върне в родината на баща си. Реймънд не изглеждаше много щастлив от обещанията на принцесата, а Колин се разгневи. Нищо няма да решаваш тази вечер, Алесандра, заповяда и той. Тя се обърна и вдигна поглед към него. Яростните нотки в гласа му я изненадаха. Какво ли го е грижа за нейните решения? Да, принцесо, съгласи се Рейманд. Утре ще имаме достатъчно време да обмислим по-нататъчните си действия. Алесандра се престори, че е съгласна, въпреки че вече бе взела решение. Нямаше да позволи някой да пострада заради нея. Чак тази вечер тя осъзна на какво са способни хората на генерала, за да постигнат целта си. И ако Колин не се бе намесил, Рейманд можеше да бъде мъртъв. Колин също можеше да бъде ранен. О, да, решението й е категорично. Уинтерс свърши работата си, даде наставления и си тръгна. Колин наля на Реймънд пълна чаша бренди. Телохранителят я погълна наведнъж. Щом Реймънд се качи горе да си ляга, Фленаган се зае с вечерния си ритуал да провери ключалките на прозорците и вратите, за да се увери, че къщата е безопасна. Алесандра се запъти към спалнята си, но Коли ни прегради пътя точно, когато ръката й бе на дръжката на вратата. Той я е хвана и повлече към кабинета. Без да каже дума, той я е блъсна леко вътре и затвори вратата след себе си. Алесандра предположи, че е дошло време да обясни всичко за необичайните обстоятелства, в които се намираше. Тя се приближи до камината и застана пред нея, за да стопли ръцете си на огъня, предвидливо запален от фленаган. Колин я наблюдаваше безмълвно. Най-после тя се обърна с лице към него. Той се бе облегнал на вратата, скръстил ръце на гърдите си. Не се мръщеше и въобще не изглеждаше ядосан, а само замислен. «Тази вечер ти докарах неприятности и то опасни», продума тя. Трябваше преди време да ти обясня всичко. Тя очакваше Колин да се съгласи с нейните думи, но се изненада, когато той поклати отрицателно глава. «Вината е колкото твоя, толкова и моя Алесандра, трябваше да настоявам да ми кажеш всичко. Бях прекалено потънал в собствената си работа и не ти обърнах достатъчно внимание. Провалих се като твой настойник. Но сега нещата се промениха и ти ще ми обясниш всичко, нали? Тя стисна ръце и отвърна. Вие нямате вина, сър. Не мислех, че ще остана дълго тук да ви притеснявам с проблемите си, особено след като разбрах, че вие нямате намерение скоро да се жените смятах, че генералът ще изпрати свой представител, за да ме помоли да се върна. Виждам, че съм била на погрешно мнение. Мислих генерала за културен човек и с достоинство, какъвто явно не е. Той очевидно е непоколебим и... отчаян. Очите й се наляха със сълзи. Тя си пое дълбоко въздух, за да овладее вълнението си. Съжалявам за това, което се случи тази вечер. На Колин му дожаля за нея. Отговорността не е твоя, Алесандра. Те преследват мен, а не теб или Реймънд», възрази тя. Най-после Колин се размърда от мястото си. Отиде до стола зад бюрото, седна и вдигна краката си на подложката за крака. «Защо този генерал иска да се върнеш в родината си?» попита той. «Това не е моята родина», поправи го тя. «Дори не съм родена там. Баща ми бил крал до деня, в който се оженил за майка ми. Тя е англичанка и следователно са я считали за външен човек. Татко се отказал от трона», за да се ожени за нея и по-малкият му брат Едуард станал владетел. Всичко минало много учтиво и изискано. Колин мълчеше и Алесандра нямаше представа за какво мисли той. «Имаш ли нещо против да продължа?» Попита тя, очевидно разтревожена. «Искам да обясниш, защо генералът настоява да се прибереш в къщи?» Повтори Колин. «Баща ми бе обичан от поданиците си. Те не го презираха за това, че се е оженил за чужденка», дори им се струваше много романтично. В крайна сметка, той се беше отказал от трона заради нея и всеки, който познаваше майка ми, я боготвореше. Тя бе една мила и добросърдечна жена. Приличаш ли на майка си по външност? Да. Значи тогава е била красива, нали? Тя трудно можеше да приеме комплимента му, защото майка и не беше само красива. Не трябва да се мръщиш на комплиментите, Алесандра, отбеляза Колин. Майка ми беше не само красива, но и с добро сърце. Бих искала да приличам повече на нея, Колин. Помислите ми рядко са добри. Бях толкова ядоса на тази вечер, че ми се искаше да нараня онези мъже. За първи път Колин се усмихна. Аз ги нараних. Напомни и той. А сега, ма моля те, продължи разказа си. Нетърпелив съм да чуя останалата част. Братът на баща ми почина миналата година и в страната отново настъпиха вълнения и смут. Изглежда, че някои от поданиците искат да се върна. Генералът се надява да се ожени за мен и по този начин да си осигури престола. А защо смята, че ще се качи на трона? Алесандре въздъхна и отговори. Защото аз съм единствената оцеляла наследница на трона. Всички предвидливо са забравили, че баща ми е абдикирал. Както ти споменах преди, той бе обичан от поданиците си и тази любов. Тя спря да говори. Колин обърна внимание на леката руменина по бузите й. И тази любов какво? попита той. Се е предала върху мен? отговори бързо тя. Поне така ми обясни сър Ричардс от вашето военно министерство. А писмата, които получавах през всичките тези години, потвърдиха неговото предположение. Колин се изпъна и попита: Ти познаваш сър Ричардс? Да, той доста ми помогна. Защо си той очуден? Да не би да има нещо. Забелязах слисването ти, когато споменах неговото име. Колин поклати глава. И как така шефът на английската национална сигурност е замесен във всичко това? Значи и ти познаваш сър Ричардс. Аз работя за него. Алесандра, на свой ред, изглеждаше смаяна и ужасена. Но той се занимава с. Колин, ако ти наистина работиш за него, значи се занимаваш с опасни неща. Какво мислят родителите ти за двойния живот, който водиш? О, Боже, нищо чудно, че не искаш да се жениш. Жена ти непрекъснато ще се притеснява за теб. Да, със сигурност. Колин съжали, че и каза истината. Преди съм работил за него. Уточни той. Алесандра по очите му позна, че той е излага. Бяха станали толкова студени и непроницаеми. Реши да не спори с него. Щом Колин не иска тя да знае за работата му в отдела за сигурност. Нека бъде така. Ще си преструва, че му вярва. Как и защо е замесен сър Ричардс? Нервният му Тоня върна към първоначалния им разговор. Сър Ричардс ме посети точно преди баща ти да се разболее. Той и колегите му желаят да се омъжа за генерал Айван. Значи той познава генерала. Тя поклати глава и обясни. До някъде. Сър Ричардс смята, че Айван е по-малката от двете злини. Колин тихо изруга. Алесандра се направи, че не го е чула. Сър Ричардс каза на баща ти, че ще бъде по-лесно да се постави под контрол генерала. Англия иска да продължи търговските отношения с родината на баща ми и генералът ще бъде приятелски настроен към страната ви, ако вашите държавници ме убедят да се омъжа за него. Има още един мъж, който иска да се добере до престола. Сър Ричард смята, че той е по-безмилостен и че няма да спазва търговските споразумения. Значи ти си изкупителната жертва, така ли? тя не му отговори. Какво каза баща ми на сър Ричардс? Тя започна смутено да кърши ръце. Директорът на отдела за сигурност може да бъде много убедителен. Баща ти изслуша аргументите му и обеща да помисли върху тях. След като Ричард си тръгна, той се противопостави на женитбата. Защо? Тя сведе поглед към ръцете си, видя, че съвсем са се зачервили от притискането им една в друга и веднага ги отпусна. Разплаках се. Отвърна тя. Срам ме е да го призная, но наистина плаках. Бях много разстроена. Майка ти се е доса ужасно на баща ти и аз станах причина за твърде разгорещен спор. Това ме накара да се почувствам още по-нещастна. Мислех си, че всички са разочаровани от егоизма ми. Единственото ми извинение бе щастливият брак на родителите ми и аз на свой ред исках да изпитам същото. Никога не съм смятала, че ще мога да открия щастието и любовта с човека, който ще се ожени за мен само заради политическите си облаги. Не познавам генерала, но Стефан и Реймънд са ми разказвали много за него. Ако половината от това е истина, то тогава той е един самодоволен и безкруполен човек. Алесандра спря за да си поеме дъх, баща ти има меко сърце и не можеше да понесе моята мъка, а и беше обещал на баща ми да се грижи за мен. И така ти реши да се омъжиш за мен? Да, отговори тя. Баща ти хранеше такива надежди, но не разчиташе много на тях. В противен случай майка ти щеше да напише името ти на поканите. Разберете ме, сър, въобразявах си, че мога да се омъжа по любов. Сега осъзнавам, че това е невъзможно, особено като се има предвид, че трябва бързо да си намеря съпруг. И така реших да превърна женитбата в едно делово споразумение. В замяна на моето значително наследство, съпругът ми ще си има свой начин на живот, а аз мой. Мислех си, че бих могла да пътувам. И след време да се върна в манастира Хол и Крос. Там беше много спокойно. По дяволите изруга Колин. Тя не знаеше как да реагира на неприличните му думи. Само се намръщи и рече. Надявах се, че евентуално аз и съпруга ми ще станем приятели. А любовници? Попита той. Тя свира мене. Всичко е възможно, ако има нужното време и търпение, Колин. Но аз нямам време да преоценявам положението, в което се намирам. Вярно, че мъжете в Англия изглеждат по-културни и се надявах да намеря някой, който е поне етичен. Но тази вечер осъзнах, че вече нещо няма значение. Ще се примиря и ще се омъжа за генерала. Причиних достатъчно неприятности на всички. Може би с течение на времето този човек ще се научи. Ще промени начина си на мислене. Колин изръмжа. Змията винаги хапе. Той няма да се промени и ти няма да се жениш за него. Ясно ли е? Тя потрепера, като чу резгавия му глас. Искам да ми обещаеш, Алесандра, продължи Колин. Тя мълчеше. Не можеше да забрави кръвта по лицето на Реймънд. Не желая повече да ставам причина за. Ела тук, прекъсна я Колин. Алесандра отиде до бюрото и застана пред него. Той присви пръст и с жест я накара да дойде по-близо до него. Тя заобиколи бюрото и спря на педи разстояние от Колин. Генералът би се отказал от плана си, ако имах съпруг. Нали? Смесицата от страх и надежда в гласа на Алесандра разтревожи Колин. Тя беше прекалено млада, за да носи такова бреме на плещите си. Алесандра трябваше да е като по-малките му сестри безгрижна и лекомислена. По дяволите, тя се нуждаеше от закрилник. Колин се протегна и хвана ръцете й, които тя несъзнателно стискаше. Алесандра се опита да се отпусне, но не можа. Женитбата ти с генерала е изключена. Споразумяхме ли се за това? Той държеше ръцете й, докато тя накрая кимна. Добре. Продължи той. Имаш ли да ми кажеш още нещо? Не. Колин се усмихна. Никой няма да измами началника на отдела за сигурност. Каза Колин, имайки предвид сър Ричардс. Баща ти вече го направи. Онима. Този път Колин бе доволен от баща си. Утре ще говоря с Ричардс и ще разбера дали можем да разчитаме на неговата подкрепа. Благодаря ти. Колин кимна бързо и продължи. Тъй като семейството ми е поело отговорност да се грижи за теб, ще уредя среща с баща ми и брат ми веднага, що му здравеят. С каква цел? За да измислим какво да правим с теб? Колин искаше да се пошегува, но Алесандра прие думите му твърде надълбоко. Тя се отскубна от ръцете му. Неговата премота я беше засегнала. Алесандра беше изключително нежна и чувствителна по характер. Той сметна за нужно да й каже, че тя трябва да овладява по-лесно вълненията и чувствата си, но сетне реши да се въздържи от съвет, за да не я обиди пак. Няма да бъда в тежест на никого, заяви Алесандра. Не съм ти казал, че сега си. Но намекна за това. Нищо не съм намекнал. Винаги казвам каквото мисля. Тя се обърна и тръгна към вратата. Мисля, че е време да преоценя нещата. Вече го направи поправя той. Ще трябва отново да го сторя. Заяви тя. Изведнъж на Колин му прилуша. Затвори очи и си пое дълбоко въздух. Стомахът го болеше и той реши, че това състояние се дължи на факта, че не бе вечерял. Колин с усилие се върна към разговора. Какво ще преоценяваш сега? Нашето споразумение. Обясни тя. Няма нищо да излезе от него. Утре ще си търся друго жилище. Алесандра. Той не бе повишил тон но все пак имаше жлъчни нотки в гласа му. Тя спря на прага и се обърна към него. Стоеше и чакаше да чуе поредните му откровени думи, които щяха да я наранят. Колин се почувства ужасно, като видя на сълзените й очи. «Извинявай», – промърмори той, – «ти не си бреме за никого, но сегашното ти положение е истинска бъркотия. Не си ли съгласна с това?» «Така е!» Колин потърка разсеяно челото си и с очудване установи, че то е потно махна колосаната яка от врата си. По дяволите, в стаята беше горещо. Предположи, че огънят в камината бе по-силен от необходимото. Мислеше да си свали сакото, но бе толкова изтощен, че не му се занимаваше с нищо. Положението е сериозно, Колин, добави Алесандра, след като той не реагира на последните й думи. Но не е дошъл краят на света, нали? Изглеждаш съкрушена от всичко това. Аз съм съкрушена, извика тя тази вечер раниха Реймонд. Можеше и да го убият. Помниш ли или вече забрави? А ти? Можеше да ранят и теб. Той отново се наваси. Тя почти съжали, че му напомни за инцидента. Реши, че не трябва да продължава с този раздразнителен тон. Забравих добрите си маниери, каза тя. Трябва да ти благодаря. Защо? Защото се извини, обясни тя. Знам, че не ти беше лесно да го направиш. И как разбра? Тонът ти беше груб, и освен това ме гледаше свирепо. Да, трудно ти беше. И въпреки това ми се извини, с което още повече ме трогна. Тя се приближи към Колин. И преди да я напусне смелостта, Алесандра се наведе и го целуна по бузата. Все пак предпочитам баща ти да ми е настойник, каза тя, надявайки се да предизвика усмивката му. То е по! Тя търсеше подходящата дума. Податлив, довърши Колин вместо нея. Да, засмя се тя. Моите четири малки сестри са му влезли под кожата. Той съвсем се е размекнал от толкова много жени. Колин въздъхна уморено и отново потърка чело. Имаше силно главоболие от няколко минути насам и не можеше да се съсредоточи върху разговора. Лягай си, Алесандра. Късно е, а и денят беше тежък за теб. Тя тръгна, но се спря и попита. Добре ли си, Колин? Ужасно си пребледнял. Нищо ми няма, отвърна той. Лягай си. Успя да я излъже лесно, въпреки че въобще не се чувстваше добре. Беше му лошо, вътре в него гореше огън. Стомахът му се бунтуваше, сякаш, че току-що бе глътнал горещ въглен. Кожата му бе лепкава и гореща, и той се благодареше, че тази вечер не бе ял много. При самата мисъл за храна, взе да му се повдига. Колин се надяваше, че като се наспище ще се почувства по-добре. В един час през нощта му се прииска да затвори очи и да умре. В три часа си мислеше, че вече е мъртъв. Целият гореше от треска и проклет да бъде, ако поне 20 пъти не бе повърнал остатъците от малката ябълка, която изяде преди да отиде на опера. Стомахът му най-сетне прие факта, че няма какво повече да изхвърля и се превърна в една малка стегната топка. Колин се просна по очи на леглото и разпери ръце. О да, смъртта би била едно избавление.